жената е, която и ражда, и отглежда потомството, а то е човешката надежда. Като душата своя достойната съпруга, обича си съпруга, не иска участ друга. Макар да има тяло, не е то тяло цяло, жената е половинка на мъжовото тяло. Закон, любов и полза на нея се опират. Другаре на онези, които ще умират. Тя лодка е, с която не ще се прекатури мъжът през океана на жизнените бури зато и законът само на женените даде правата да извършват божествени обряди. Стопанство имат само, които са семейни. Такава къща няма опразнена да зейне, а все ще има в нея загладните храна и радост за душите, щом има там жена. По своята осанка мъжът е як и жилест, но слаб е без жена си, когато е в немилост. Добра и сладкодумна и предана, тогава жената като майка мъжа си отешава. Край жертвения огън, жените са ония, които ще изкажат добра благословия за своя мъж, каквато изрекал би баща му. Човек се доверява на женения само, защото го подкрепя от всички най-добрата опора. Мъж, когато замръкнал е в гората, спокойно там си ляга зората да дочака. Жена му щом е с него, не се бои от мрака. На ония свят, когато съпругът се пресели, съпругата го следва в отвъдните предели с преданост и собич. А щом го изпревари, очаква го, оттатък да бъдат пак другари. И не на празно, царю е казано в закона. Жената се избира за този свят и оня. Чрез своя син съпругът за втори път се ражда, тъй казват мъдреците. Отто и се предогажда. Съпругът да закрили с мъжката си сила жена си като майка, щом син му е родила. В лицето на сина си тъй както в огледало оглежда се бащата, и в неговото тяло, в очите му в чертите и даже във вървежа. Но знай, и съвестта му се ражда чрез младежа. Бащата, що му гледа душата си в тая пречиста съвест, той е достигнал вече я. Мъжете, изнорени от болест на духа и болести телесни, възвръщат си дъха. Край своите съпруги, тъй както в лятна жега животните намират в реките хлад и нега. Изгнаник, който беден се върне в своя град, намери ли жена си, усеща се богат. Зато и мъдрецът даже гневът да го изгаря, въздържа се връз своята жена да го стоваря. Жените той са ниви, които са посети от Бога, за да раждат душите на мъжете. Без тях дори светецът, макар угодник Божи, рода си и кръвта си да продължи не може. По-силна радост няма, когато в родна къща синът от път пристигнал, баща си за прегръща. А ти защо презираш като престъпник зъл сина си, който Собич при тебе е дошъл. И мравката, която не е с ум богата, в мравуняка грижливо опазва си яйцата, а бива ли, оцарю, детето си да гони човекът, който знае свещените закони. Яйце от куковица в гората гарван мъти, а ти не щеш да дойде в гнездото ти, синът ти. Говорят, да докоснеш сандалово дърво в гората Малягри е цяло тържество, но допират до него или до такан пъстра, или до женско тяло, източено в кръста, или в горещо лято вода прохладна глътка. Не радват както рожба, докосната в преградка. Отварите от двукраки, браминат е най-висше създание, от царю в законите го пише. А кравата, животно, почитано най-много, безспорно представлява най-висше четири много. Учителят е първи, той ведите го сочат сред хората, които достойни са за почет. А пък синът слушай това, че си баща, най-висшето от всички докосвани неща. Синът ти хубав нека прегърне ти нозете, най-висшата наслада два мина усетете. През цели три години аз носи го, додето роди се най-подире. Тогава от небето. Протътна глас и каза, о царю, че синът ти велики конежертви ще прави до сто пъти, като самия Индра. Божествен бе гласът жреците пяха химни. А химните гласят От моята плът роди се, от моята кръв, о сине, и аз съм в твоя образ. Живей до сто години. На старост ще ме храниш и няма да загине родът ми. Сто години живей щастливо, сине. Ти знаеш тия химни, читателю наведи. Пред своя син тогава защо глава наведе, вдигния да го зърнеш с очи поне веднъж от тебе той роден е тъй, както мъж от мъж. Тъй както се оглеждаш в езерни води, зърни сина си, в който наново се роди. Тъй както жертвен огън се пали от една поднесена към него раздуха на главня, така и ти, о царю, по-рано бе един, но после раздвои се сега си цар и син. Когато бе в гората на лов и те подмами ранена антилопа, край скита на баща ми. Ти срещна ме, о царю, и аз бях още Дева, когато обладаме, сразен от Камадева. По ангелския начин, венчахме се тогава, какъвто на царете най-много подобава. Разказах ти, че аз съм родена от Менака, апсарата, която по род стои над всяка. От другите апсари, красавици на рая. Родила ме Менака високо в Хималая, захвърлила ме после в реката като чужда. Кое на боговете омразата възбужда, та трупат ти я връз мене напуснала ме мама и ти ме изостави. Престъпница голяма. Навярно аз била съм, когато съм живяла преди под други образ, изхлипаше контала. Добре, ще си отида в бедняшката обител, но не гони сина си, комуто си родител, а дай му, както всеки баща благословия, че иначе прогонваш и себе си самия. Духшанта каза, не мога да призная детето ти, че то е от твоята отроба родено а е мое. Жените много лъжат, така как да хвана вяра. Родила менака, разпътната апсара, и хвърлила те, както се хвърля сухо цвете. Отде да знам, не сте ли еднаква хубост двете. Баща ти Вишвамитра уж първом бил е воин, мечтал Брамин да стане, но пламнал недостоен. От страст, когато зърнал развратницата гола, до толкова аскетът, горкият, имал воля и все пак Вишвамитра за пръв брамин се смята сред другите брамини, прочути по земята. И майка ти е първа сред нимфите на брама, тъщом си тях на защо така си с мама? Си служиш и ме лъжеш, подобно на развратно момиче от тълпите. Отивай си обратно. Какво си ти, отдолна учелничко и хитра, пред нимфата менака с мъдреца Вишвамитра, синчето ти е едро за толкова с малко време родените не могат да станат тъй големи, че вече да равняват с нага с дървото шала. Отивай си разблудна женица Шакунтала. Песен 8. Шакунтала продължава словото си и си тръгва. Духшанта я е връща, признава сина си и му дава името Пхарата. Шакунтала каза, Съглеждаш дребни сламки на хората в очите, а в своите не виждаш, о царю, и градите. Менака, моята майка, със своята хубост, свети в небесните предели, където боговете я следват за пленени и предани. Та виж, че моят род от Твоя, о Царю, е по Ти ходиш по земята, а аз и по небето. По ръст на планините равнявам се до дето. Едва ли ти си равен на семе от синап. До толкова аз съм силна, до толкова ти си слаб за разлика от тебе способна съм да ида, когато пожелая, до царството на Индра, на Кубер и Варуна, а също и на Яма, пред моята святост, царю, предели ни и да няма. Говорят мъдреците, каквото аз съм чула, за пример ти го казвам, не вземай го за хула, че грозният, додето ли къс и не огледа, все мисли, че е много по-хубав от съседа. Красивият е скромен, а който с безобразия черти се отличава, разхвалва се и дразни. Не стои, че го е Господ лишил от красота, а с думите големи от малката уста. Глупакът, като слуша добри и лоши люде, поема той, което е глупост и заблуди, подобно на свинята от блатото, която пред езерото бистро харесва своето блато. А умният, когато сред мъдри хорски речи, дочуе даже глупост, на него му не пречи. Доброто да попие – а думи зли и нрави, където ги е срещнал, на място да забрави. Тъй лебедът от мляко, размесено с вода, умее да отпива едното без следа. От другото изправо сред хвъркащия свят, безспорно за най-умен е лебедът признат. Добрият се измъчва, дочувайки слова за някого обидни, а злият при това се радва да ги казва. Добрите служат с почет на старите, а злите вместо да ги посочат за пример, клеветят ги, намирайки наслада в лъжата, от която охуленият страда. Добрият си живее, не дирейки косури на хората, а злия се сили да притури. Към истинските още, макар да са неверни. Тогава му е светло, когато те очерни. Но честния, когато охулват го, все пак те с думи се отнасят към неговия враг. А лошият, когато в добрия дири грях и вика му негодник, събужда само смях. Боят се от лъжеца като от лоша змия, невярващите в Бога, а камо ли уния, които го почитат. А който се отмята от своето потомство, напуснали земята, не може да намери подслон на оня свят. Синът според закона е висша благодат. Законникът на Ману, пет вида изброява на бащинство, едното приема се тогава, когато от жената законна е роден синът. Но може също да бъде подарен. Или да бъде купен. Или да е отгледан чрез хляба на бащата. И петият, последен, но пак законен случай е Тос, при който друга жена го е родила, макар и не съпруга. Опора на бащата, синът му умножава душевните наслади и мъжката му слава. И ти, ако се пазиш, не дей оставя, не, сина си, за да сложиш на своите рамене. Оно е огромно бреме, наречено измама от неговата тежест избава, знай, че няма. О, царю, сто бунара дълбоки не побират вода, каквато сбира самичък язовират. Принасене на жертва обаче надвишава стотици водоеми по полза и по слава, а раждане на мъжко отроче по наслади безспорно превъзхожда една стотица клади. А истината, царю, е толкова висока. Постойност, че надхвърля такива сто отрока хиляда коне жертви и истина една. Са равни на кантара, но тежката везна. Към истината цари уклони, макар и бавно, така че с нея нищо не може да е равно. Дори да знаеш всичко от ведите изцяло, дори да си изкъпал блаженото си тяло. Във всичките свещени реки и водоеми, то подвизите твои не са така големи. И ти си още много далече от честа на истината, чута от нечия уста по-виша добродетел от истината няма, това е то душата и образът на Брама. И ако ти не с нея се сливаш, а с лъжата, не хващайки ми вяра, тогава аз самата. От тебе ще си ида. О, царю, че не бива почтен човек да бъде съжител на такива. Но знай след теб синът ми ще бъде цар на тая земя с корона вечна. Върха на Хималая. Из четири морета, чието гриви бели развяват се на стража край нейните предели. Така ми каза Индра, когато се роди момчето, но не иде сега да потвърди. Това и аз се връщам в леса, от който ида с предишната и даже с нараснала обида. Вей Шампаян каза, издума тия думи и тръгна шакунтала. Тогава глас небесен на царствената зала. Протътна, като каза на царската особа. В присъствие на жреца, жената е отроба, съсът е който носи плода ала бащата за истински родител на своя син се смята. Той ражда го, но ражда и себе си отново чрез него на земята за дело и за слово. Отгледай си детето, ти негов си родител. Че кой ли друг, о царю, добре го би възпитал? Освен такъв владетел, вземи го, инак няма родът ти да избегне от царството на яма. Тос, който се отказва от своя син приживе, не бива да очаква събития щастливи. Признай си на си, царю, роден от чаконтала и нея не презирай, защото е видяла. Край тебе много мъки. Жените за поклон, достойни са, предписва свещеният закон. Дори да прегрешават чрез помисъл и плът, кръвта, която губят, измива им грехът. Синът ти е достоен, макар роден в гората. Отгледай го, о царю, под името Пхарата при тия Божи думи валяха от небето цветя по шакунтала, а също по детето. Великият дух Шанта обърна се към жреца и другите придворни изпълнили двореца. Това, което казва гласът от небосвода, го знаех, но боях се, че нямаше народа. Да иска да повярва така от дума гола, че тоя син е царски и негов е престола. Чрез пратеника Божи владетелят изпита сина си и тогава прегърна го с честита душа и го целуна по царственото чело. Възславиха жреците достойното му дело. Усети той наслада най-висша за един родител на земята, докосване на син. А после и жена си почете по закона най-вещият в закона, владетелят на трона. Царице моя, каза, венчахме се в гората и хората не знаят, че ти си най-добрата. От всичките съпруги ищяха лоши думи връз тебе да се сипят, а също и върху ми нарочно те отблъсвах и виках ти излез пред тях, за да докажеш безспорната си чест. Сега край мене никой не би могъл да сметне, че тоя син е рожба на страсти мимолетни, а войнат, браминат, търговецът, орачат от днес като царица и майка ще те тачат. Прощавам ти каквото одеве ми издума, защото в гнева си човек изрича сума. Неправедни обиди. И ти ме извини, съпруго, най-достойна от верните жени. Одежди и златошити, храна, напитки, цяла грамада той натрупа в дар на Шакунтала. А после по закона обърна се към княза. И с радост за наследник на трона го помаза. Духшанта пожела му да властва над богата, земя подир баща си и кръсти го Бхарата. И тръгна колелото на славните победи. На цар Бхарата с гърмол от близките съседи до царствата далечни, огласяйки ги стрясък, слепейки ги лъчите на дивния си блясък. И цар след цар, от меча Пхаратов покорени, се свличаха смирено пред него на колени. Освен като владетел на земните държави, Великият Бхарата най-много се прослави. С това, че беше още на правдата владетел, закриляйки закона и всяка добродетел. Самин мадрецът Канва му беше жрец, когато принесе конежертва, дарувайки богато. Брамините, а немо на края на обряда насипа милиони жълтици за награда. За той, че цар Бхарата безсмъртните почете, от него се захвана родът на родовете. Родът Бхарата, който съперник други няма освен в рода начален на праотеца Брама. Потомците, предците, а даже и страната наричаха се вече с името Пхарата. Безбройни са царете, достойни за прослава от той род. За тия от тях ще ти разправя. Потомък Обхаратов, които в стародавни и в нови дни били са на боговете равни. Книга 1, Гел 62-69 Сказание за Нал и Дамаянти Песен 1 Разказ за добродетелите на Нал и Дамаянти за тяхната любов И за вестите, които си пращат чрез един лебед. Брихадашва каза Царуваше цар Нал, синът на Вирасена, в нишатската държава, от него възхитена тъй както богът Индра е бог на боговете, тъй нал по своята хубост бе слънце сред царете. Ездач по божа дарба и познавач на веди, в игра зар и в битки печелеше победи. Харесван от жените, но сдържан бе от рано. В стрелбата с лък бе майстор. Приличаше на ману. А в царството ви дарба царуваше цар Бима. Бездетен бе. Потомство жадуваше да има. Тук колеше корбани, ту даваше обети, дано да го здобият с наследник боговете. Разчиташе на чудо и за това, когато дойде Даман Брамина, посрещна го богато. Жадува и дар в отплата получи от Брамина, роди му се момиче и после трима сина. И кръсти Дамаянти той щерка си. Мъжете, Дамана, Дама, Данта, скали пред враговете. Принцеса Дамаянти порасна и мълвата за рядката и хубост обходи трите свята. Приятелки стотина, слуги и придружвачия следваха, тъй както богини следват шачи. Сред другите блестеше със своята хубост рядка, тъй както в тъмен облак светкавицата святка. Слакшми, богиня дивна, еднакви бяха двете и с никой друг по прелест в мира на боговете. А смъртните не бяха. И виждали такава красавица, която дъха им да и Инал бе хубав, който в лице го зърне, смята, че богът Камадева е слязал на земята. Възхваляха пред него принцеса Дамаянти, пред нея пък на царя големите таланти. Без още да се видят, а само от похвали в душите им копнежът любовен се разпали. Веднъж измъчен царят страста си да укрива, в гората зад двореца стаи се да почива. Там лебеди се гледа, крилата им от злато. Протегна се да хване един, ала когато. Го хвана той лебед, със злато по крилата, замоли го. Пусни ме, о, царю, и в отплата. За теб, пред дамаянти, ще изрека такива хвалби, че тя ще люби все теб, дорде е жива. И пусна го ръджата, красив по Божа дарба. И лебедите златни поеха към Видарба принцесата и всички придворни ги видяха, когато се извиха над дворцовата стряха. Затича Дамаянти с цялата си свита. И всяка нейна дружка за припка гласовита. Подир един от тия красавци златокрили, които и тревата се бяха изпокрили. Принцеса Дамаянти щом хвана за перата. Един от тях, той рече Княгинио, най-добрата. От всичките княгини чуй, нал се казва царя, Чиято чудна хубост цял век не се повтаря. Ще кажеш, на земята е слязал Камадева. Стани му ти съпруга, най-хубавата дева. Над ангели, над змии над демони. Къде ли? До днес не сме летели. Такъв не сме видели. Ти, перла сред жените, Анал между мъжете, в една корона двата ахата съберете. Отвърна тя. Каквото изрече тук на мене, на Нал да го повториш в нишат родени. И лебедът отлитна от нейната ливада, в нишат намери царя и всичко изповяда. Песен втора. Разговор между Индра и Нарада в рая. Боговете и царете заминават на сгледа с дамаянти. Брихадашва каза. Щом тая вести и слуша принцесата, у нея всели се тайна мъка, снагата и закрея. Въздишаше дълбоко и вехнеха сред кротост очите й, доскоро цъфтящи като лотос замислена, внезапно току приседне бледа, за птици златокрили в небето ще се вгледа. Снагата тънкокръста извиваше се слаба, забравила какво са сънят, леглото, хляба. Принцесините дружки вестиха на цар Бима, че страда да маянти и става нелюбима. Раджата на Видарба поклати белокоса глава, като се сети девойките защо са. Дошли и разтълкува, той намеците техни, че щерка му от мъки любовни вече вехне разбра, че скоро трябва за своята щерка млада достоен мъж да найде, какъвто и допада. На принцовете видни написа по два реда. Прославени витязи, елате ми на сгледа. Научили, че дивната принцеса се годява, потеглиха ръджите сред блясък и гълчава. Тътнеш от стъпки слонски и тропот на копита, ехтеше над войската, свенци и прах покрита. Пристигнаха при бима, отседнаха в палата стопанинът им сложи трапеза най-богата. В той време горе в рая на вечната наслада пред Индра се явиха парвата и нарада. Те бяха мъдри старци и в райския черток ги пусна и почтено посрещна Индра Бог. След поздрава помоли Нарада да разправи, що има по земята и те дали са здрави. Нарада каза, «Хвала на тебе, Индра, ние здрави сме с парвата, а също и царете там, долу на земята». Брихадашва каза, но що ме тъй, мъдрецо, учуден рече Богът, къде са храбреците царе, които могат? С лица към враговете да падат, о, нарада, и моето райско царство след той име награда, витязите, които в полето слагат кости, защо не идват вече да бъдат мои гости? Отвърна му нарада. Всевишни Боже, зная и мога да ти кажа, защо ги няма в рая. Принцеса Дамаянти, момичето на Бима, което с добродетел и хубост несравнима. Омая е всички смъртни, сега ще се годява. Та там са днес, о Боже, достойните за слава. Царете земни искат сред своите диаманти да сложат тая перла, на име Дамаянти. Додето той говори, пристигнаха в чертога и другите безсмъртни на чело гни. Бога, на огъня. Щастливи решиха. В тая сгледа ще бъдем кандидати и ние за победа. Поеха към Видарба с каляските си златни, с царете да се мерят и с принцовете знатни. Инал потегли също натам с душа честита, самичък с любовта си, а не с голяма свита. Веднага го съзряха отгоре божествата. Същински Камадева явил се на земята. И всеки бог, при тая изящност на младежа, изгуби бързо своите надежди за годежа. От златните каляски сред облаците спрени се спуснаха при царя и рекоха. Блажени, ти истината само говорил си до днес, станини вестоносец, да носиш Божа вест. Песен трета. Нал прониква в двореца като пратеник на боговете и предава на дамаянти тяхната вест. Брихадашва каза. Съгласен съм, отвърна цар Нал и са събрани молитвено преклонно пред боговете длани. Попита ги. Кои сте, опътници, и тая вест Божия каква е, кажете ми да зная. И рече Индра. Ние, безсмъртни четирима, дойдохме да спечелим момичето на Бима. Аз Индра съм, а този – Бог Агни. Тези двама. Варуна, моревластник, и смъртоносец, яма. Кажи на Дамаянти, че тук са се явили държителите властни на всички земни сили. Начело Синдра. Индра. Искат красивата принцеса един от боговете за мъж да си хареса. Събра отново длани цар Нал. Безсмъртни, моля, търсете друг вестител на тая ваша воля. И аз, за да маянти съм тръгнал и не мога на друг да я отстъпят, даже и на Бога. Боговете казаха. Съгласен съм. Закле се пред нас и се полага да спазиш тая клетва. Тръгни на път веднага. Брихадашва каза. Промълви Нао. Не мога проникна да й кажа веста, нали дворецът опасан е от стража. Ще влезеш, каза Индра, с Божието слово. Добре. И към видарба потегли Нал отново. Проникна там, в палата и сред голяма свита приятелки съгледа принцесата честита. От дивното и тяло строеше светлина, която би стъмила и пълната луна. Замаян, очарован. Страста си царят смъка потисна, за да спази поетата по ръка. А нейните красиви другарки, щом видяха нишадеца по своите места с възхита плаха, замряха и свенливо поглеждайки през рамо, възкликваха, обаче без глас. В ума си само. Ах, колко е изящен! Дали е момък земен? А може би е ангел. А може би е демон и първа Дамаянти повдигна към витя за очите си за смени и тия думи каза «О, благородни, кой си и как се тук вести, та моя ум с божествени черти!» Ти като Бог проникна. Кажи ми как можа да минеш между толкова спазачи, о, Раджа, узнай, че нал се казвам, синът на Вирасена, и с Божа вест пристигам при теб, о, съвършена! Безсмъртните, Бог Индра, Варуна, Агни, Яма теб искат за съпруга. Чрез силата голяма на боговете минах през дворцовите стражи, така че те не чуха и стъпките ми даже. Узна на боговете веста, принцесо Мила. Сега сама решавай каквото би решила. Песен четвърта. Разговор на Нал и Дамаянти. Нал се връща. И предава на боговете нейния отговор. Брихадашва каза, принцесата засмя се. Владетелю мой скъпи, жена си посъветва и как трябва да постъпи. С душата си отдавна и с тялото ръджа и с моето богатство на теб принадлежа. Изгарят ме словата на лебедите златни и само зарад тебе събрах ръджите знатни. Отхвърлиш ли ме, царю, узнай, че съм готова смъртта да диря в огън. Вода, въже, отрова. Попита Нал когато те искат боговете, защо пред тях ти мене, човека предпочете? Нищожен съм и смъртен, в нозете им съм прах. Към тях ти своите мисли преобърни към тях. Умира всеки, който не им се покори. Спаси ме, мъж, принцесо, от тях си избери. В одежди скъпоценни под златни диадеми. В блаженство ще прекарваш ти цялото си време. Нима не е достоен мъж агни, Бог велик, създал земята, може да я погълне в миг. Нима не е достоен мъж яма? Той ни плаши, тъмъчим се да вършим с чест делата наши. Нима не е достоен мъж Индра, укротител на демоните лоши и Божи повелител. Или Варуна, който царува над водите? Съгласие, принцесо, отдай да се сгодите. Това и наговори синът на Вирасена. Принцесата отвърна, от мъка просълзена. Покланям се на всеки от тях с поклон дълбок, но теб избирам, царю, за мъж и никой бог. Трепереше събрала в молитва длани. Скъпа, промълви Нал. Прости ми, но как да се застъпя? За себе си, когато съм аз вестител Божи, на други вече станах сватбеник и не може. Сега да им отнемам избраната принцеса и над дълга си клетвен да слагам интереса изхлипа Дамаянти. О, царю мой начин, послушай ме, аз виждам най-сигурния начин, хем грях да не поемеш за твоята поръка, хем двама да избегнем сегашната разлъка. Ти, царю най-достоен, и индра с боговете в изборната зала, ведно се появете. Ще вляза аз и тебе ще избера пред тях, та на душата твоя не ще да падне грях. Нишадецът слуша разумното и слово – след той при боговете завърна се отново. Един през други, те го отрупаха с въпроси. Добри ли или лоши известия им носи? Намери ли, о царю, за смяната принцеса? Какво за нас ти каза? Кого от нас хареса? Промъкнах се в палата, макар отвън да варди пред всичките му порти охрана са лебарди. Понеже ни спослахте над мен благословия, успях от любопитни очи да се укрия. Принцеса Дамаянти ме забеляза само и нейните другарки с очудване голямо. Възхвалих ви, най-светли измежду боговете, но всички ви отхвърли, а мене предпочете. И рече, нагодежа в залата да влязат безсмъртните, но редом с тях и ти ви тязат. Когато ще харесам за свой съпруг пред тях и няма да извършиш клетвопрестъпен грях, така ми отговори, о богове. Самите ще идете при нея. Та ще се уверите. Песен пета. Дамаянти избира Нао. Боговете дават благословията си. Тържествена сватба на Нао и Дамаянти. Ражда им се син. Брихадашва каза. Насрочи Бима сгледа, но след като дочака най-изгоден ден и месец по знака в зодиака, царете се явиха е от жажда изтерзани принцеса Дамаянти, съпруга да им стане. Сияещата зала с мъка ги побра, подобно стадо тигри нахлули в пещера. Насядаха сред съсък на дрехи златошити, свенци на раменете с брилянти на ушите. Ръцете им големи и с мускули корави приличаха напълно на кобри петоглави. Очите им, косите и веждите извити сияеха тъй както сияйни са звездите. Но влезе Дамайанти и блясъка на тези създания изящни пред нейния залезе макар че тя през прага престъпи с крачки тихи, извърнаха се мигом събраните женихи. С очи от тая хубост, неземна приковани, застинаха на място, подобно изтукани. Представиха царете и щерката на Бима, безкрайно удивена, съгледа, че петима. Напълно са еднакви в лицата и в телата, близнаци по чертите, близнаци в облеклата. И всеки съвършено приличаше на нал, но истинският кой е и Бог не би узнал. Помръкна да маянти. Какво да я подсети любимият и кой е, кои са боговете. От старци беше чула за разни Божи знаци, но нямаха такива петимата близнаци. Какво ли не премисли, какво ли не опита. Накрай при боговете отиде за защита. Събрала тръпни длани с покорство и надежда, така им се замоли, замоли, за нарежда. Наослебедови думи сърцето ми умая, зато и ми помогнете сега да го позная ни с помисли, ни с думи не съм ви изменила, зато и ми помогнете чрез Божата си сила. Жена на Нал да бъда е моята Орисия, зато и ми помогнете сега да го открия. Покорна да му бъда аз клетва съм му дала, зато и ми посочете къде е в тая зала. О, богове, върнете пак образа си стар, да мога да позная любимия си цар. Владетелите вечни, затрогнати от тая любов и всеотдайност, изпълниха накрая молбата й, с която тя искаше да може да разпознава Бога по белезите Божи. Небесните си гости веднага отличи. Не се потяха, бдяха с немигащи очи. Макар, че бяха седра, мъжествена осанка и светло бе в палата, не следваше ги сянка. Вървят, но не докосват с нозете си земята и прах не се задържа под дрехите с позлата. Отдавна бяха тука, но по венците техни дори едно листенце не почваше да вехне. Нал беше потен, прашен, докосваше земята и мигаше, и сянка той хвърляше в харата. Принцесата позна го сред другите тогава и за съпруг избра го, тъй както повелява. Законът срамежливо за дрехата го хвана и метна му гирлянда стоцветна и оханна. Принцеса Дамаянти, тъй стана му невеста. Царете зарогаха съдбата си злочеста но боговете мъдри годежа одобриха, честитиха и дълго прославяха жениха. Тогава се обърна щастлив Нал по няшлока към Дамаянти, своята жена от Ослока. Прекрасно бедра, слушай, задето предпочете ти мен, човека смъртен и слаб, пред боговете, заклевам ти се, мила, да бъда твой изцяло и из с теб досетна искра живот в моето тяло. И гледаха се дълго от обич обладани, молитвено събрали пред боговете длани. Щом сгледата завърши, безсмъртните по стара традиция дариха съпруга с по два дара. На път с полука, първи дар Индра обеща му и втори дар в рая блаженство след смъртта му. Дарът да пали огън с каквото пожелая от огни взе и второ, самият да сияе. Отяма дар, дълга си до край да не напусне, да може да приготвя и ястия най-вкусни. Врунов дар, да бликне вода, щом заповяда, венците му да лъхат най-дъхава прохлада. Преди да се изгубят в далечината синя, две рожби обещаха на младата църкиня. Блажени боговете в небето се въззеха, женихите обратно поеха без отеха. Единствен Нал остана при своята любима и сватбен пир, започна в палатите на Бима. След време, както учат божествените веди, съпругата си царят в земята си отведе. По цяла нощ щастливи, не склопваха клепачи, тъй както правят Индра с божествената шачи. Нао спазваше закона. Доволен бе народът, че хората в двореца по правдата се водят. Принесе Ашваметха и още много други на боговете жертви, подаръци, услуги. И в сенчести градини с прекрасната църкиня блаженстваха два мина, тъй както Бог с богиня. От своята съпруга бе Нал ощастливен. С момиче, Индрасена, с наследник, Индрасен така богопокорен, цар Нал, щастлив, богат, царуваше премъдро в земята си нишат. Песен 6. Възхвала на Нал от боговете и проклятие от Калиога. Брихадашва каза. На път към своите царства съзряха божествата да слиза Калиога с два пара към земята. Попита Индра. Сигур идея злате кара кара насам, о Калиога, с другарят и два пара? О, Бог на боговете! отвърна Калиюга, отивам да маянти да искам за съпруга. Владетелят небесен засмя се и му рече, принцеса да маянти царица стана вече. Принцесата хареса цар Нао, о Калиюга, та друга на време върви да дириш друга. Това като научи от Индръв се всемогъщи, сърдито Калиюга, чер облак се намръщи. Щом тя пред боговете човек е предпочела, ще плаща, и то скъпо, за таз постъпка смела не се гневи на празно. Бог Индра отговори, принцесата годежа по наша воля стори. Цар Нал е най-достоен. Кажи ми ти, коя ли жена не би желала то мъж да я погали. След брака им, до който запазил се е девствен, тъй както учат ведите в закона си божествен. Нал ведите познава и всичките порани. На клетвите си верен ще може да остане. Не е свидлив. Напротив, за чест и за прослава на боговете щедри, дарения въздава. Животните обича, те скротки твари, Божи не може нао да коли, ни да измъчва може. Все истината казва ни шадецът. Лъжатата и както нам и нему съвсем е непозната. Добър, богат, в той, всеки от нас му е свидетел, владее и она е най-важна добродетел. Търпението, рядък, безкрайно рядък дар – тъй нужен и тъй липсващ на всеки господар. И който прокълнава такъв един владетел, той себе си проклина да стане прах и пепел. И тръгнаха отново към своите райски царства, отдето над земята мощта им Божа властва. И съска юга? Послушай ме два пара, гневът ми не угасва, а двойно се разгаря. Ще вляза в нал, от царство ще го лиша, от слава. Не искам той такава жена да обладава два пара, помогни ми, о демон на комара. Унал ще вляза аз, а ти всели се в зара. Песен седма. Калиюга се вселява в Нал. Пушкара предизвиква Нал да играят на зар. Въпреки молбите на Дамаянти, Нал не се отказва от играта. Брихадашва каза. Пристигна Калиюга в Нишат и взе да дебне да се весели от царя с помисли враждебни. 12 години той чака сгодно с лука, додето да намери в душата му пролука. Веднаж, след малка нужда, Нал тръгна да си ляга, забравил да измие нозете си. Веднага, всели се кали юга у него, щом не спази ведийските наредби, макар и само тази. На царя, в душата, всели се като в къща. Свободно си излиза, свободно се завръща. Отиде при пушкара, доведения брат. Нанал и го подучи. Ще станеш ти богат. И на ловото царство ще вземеш, о, пушкара, играй назар с царя. Той има страст към зара. Послуша го пушкара, добър и храбър воин, в палатите на царя отиде неспокоен. И рече, да играем назар, о, нал. Играта ще бъде честна, както прилича между братя. Не се отказа царят. Хазарт на страст, обзе го и хвърли зар. При все, че жена му беше с него. Изгуби колесници, одежди и посуда от демона въвлечен в хазартната полуда. Нишадецът бе сякаш безумен, обхарата, не чуваше молбите да прекрати играта. А колкото повече народ го уговаря, като че по-безумен в играта става царя. Тогас при Дамаянти отиде Кочияша и речи Народът от столицата наша събран е вън и справо сега се опасява, че царят ще погуби нишатската държава. Красивата и стройна царица Белоръка на царя заговори, задавена от мъка. Събрал се е народът, министрите, ръджите, те верни са ти, царю. И слушай им обите. Но не отвърна царят на своята съпруга, подтикван към миграта от злия калиюга. Разпръснаха се всички стъга и с оплаха, що мнал не им отвори не е той нал, мълвяха. И месеци играха два мината пандави. И всичко нал изгуби, но зара не остави. Песен 8. Съкрушената Дамаянти изпраща децата си в Кондинпур чрез кочияша вършнея. Брихадашва каза. Все в полза на пушкара обръщаше се зарат. Царица Дамаянти тогас разбра, че царят. Безумен се нуждае от грижа най-велика. Бедата осъзнала, тя дойката повика. Добрата, сладкодумна и мъдра, Брихацена, най-лична от слугите, за своя ум ценена. Умееше да дава съвети в труден случай. Въздъхна маянти. О, бриха Цена, слушай, съветниците, свикай по заповед на Нал, узнай какво остава, какво е проиграл. Съветници, министри, явиха се тогава пред портите на царя, щом той им повелява. Вести му дамаянти, че чакат депутати. За втори път, но царят отново я отпрати. Засрамена, задето дори не й говори, мъжът ти, дамаянти, в палата се затвори. Разбра, че продължава успехът да изменя на царя и отново повика бриха цена. Разплакана, нещастна, заръча тя на нея да викне кочияша, най-бързия вършнея. Послушна брихацена, тъй както се полага, при своята господарка доведе го веднага. Тогава Дамаянти, със дар да предусеща нещастията свои, замоли се с гореща. Молба на кочияша. На тебе в тежки дни облягал се е царят и днес му помогни. Че колкото повече надвива го Пушкара, страста му към хазарта по-силно се разгаря. Подскача Зара, както пушкара го накара, а щом го хвърли царя, обратно пада Зара. Приятели му дават съвет да се откаже, безумен, моите думи не ще да чуе даже. Но вярвам аз, вършнея, не е той грях на царя, а на страста, която отвътре го изгаря. Коларио, не надминат от други кочияши, вършнея, помогни ни в страданията наши. Впрегни конете царски, най-пъргавите, дето скопите изпреварват топтежа на сърцето. Вземи децата бързо препускайте и спрете в кондина при баща ми. Предай му и конете. С каляската. Оставай и ти на служба там или върви, където си пожелаеш сам. Съветниците царски уведоми, вършнея царицата каква е предложила идея. Те одобриха всичко и с рядката си дарба на кочияш, вършнея препусна към видарба. Каляската предаде на Бима Съкрушен, предаде Индрасена, предаде Индрасен и все така разплакан от мъката грамадна, си тръгна от видарба. В той попадна. И стана кочияшин на царя Ритопарна. И царят бе доволен от службата му вярна. Песен девета. Нал изгубва играта и се оттегля в горите, последван от дама Янти. Птици открадват дрехите му. Брихадашва каза. Вършнея щом замина с дечицата, тогава изцяло Нал изгуби нишатската държава. Пушкара заговори през смях. Какво ще може в играта твоя милост все още да заложи? Имота ти, слугите и царството владея. Остана да маянти. Я заложи и нея. Те с думи като камък се струпаха отгоре върху сърцето царско, но Нал не отговори. А само към Пушкара погледна той със мъка и накитите златни от тялото си смъкна. Гологлав той излезе, седничка само дреха, Оставяйки народа нишацки без отеха. След него Дамаянти вървеше на желена. Без покрив над главите прекараха три дена. Пошкара с барабани предупреди веднага, че жив не ще остане тос, който им помага. Нишаците, смутени от злобната заплаха на новия владетел, три дена не посмяха. С нещо да помогнат на царя си в беда и двамата живяха три дена с вода. Измъчени и гладни напуснаха земите, в които донедавна живееха честити. Вървяха, що вървяха, видяха птиче ято, което запрелита над тях с криле от злато. Зарадван, си рече, това ще ни нахрани, а пък крилете златни са истинско имане. И птиците да хване той дрехата си метна. Те литнаха в небето с дрехата му сетна. Погледнаха, че няма с какво да се покрие безумният ни шадец, и рекоха му, ние сме зарове, не птици. И твоето покривало дойдохме да отнемем, да бъдеш гол изцяло. След птиците загледан, нещастен поняшлока промълвита и на своята жена Лотослока. Не са и птици горе, а зарове крилати, поради тях изгубих и царство и палати. Нишатците под покрив дори не ме приеха, а ето че отнеха и сетната ми дреха. Нещастие голямо стовари се върху ми, но пак си ми съпруга и слушай моите думи. Пътеки има много край тебе, да маянти. Прехвърлят рикшаванта и водят към аванти. Таз планина е Винтхя, реката е Паюшни. Там корени виреят и плодове разкошни. И манастири пълни с отшелници там има. А таз пътека води към царството на Бима. И всякоя пътека, и всякоя посока описа пак на своята жена Лотослока. Царицата, от мъка отслабнала, изпита, обърна се към него през плач и го попита. Ти нещо си намислил. Какво е то? Не смея да вникна в той, но вече от ужас леденея. Измъчен, гол и гладен, от царството прокуден, как сам ще те оставя сред този лес безлюден? В бездънната ти мъка ще вливам малко сладост, когато ти разказвам за миналата радост че някога мъдрецът с право е изрекал. За мъж в беда жената е най-добрият лекар. Отвърна Нао. Ти право говориш тънкоснега жена на мъжка рана най-блага билка слага. Не само, че не мисля от тебе да се скрия. По-скоро бих напуснала себе си самия. Отвърна Дамаянти. А що ме запознати с пътя, който води към царството на тати? Аз знам, че той го искаш не ти, а тая сила, която от разсъдък сега те е лишила. Щом пак и пак ми сочиш пътеки към видарба, вгорчаваш и без друго горчивата ми жалба. Намислил си, че трябва при наште да замина, тогава съгласи се да идеме двамина. За тебе, господарю, в царството на Бима. Не само хляб, но почет към царски сан ще има. Песен десета. Нал изоставя за спалата да маянти. Брихадашва каза. Отвърна нал. За нищо на този свят аз няма да ида при баща ти с бедата си голяма. Как мислиш, че ще мога в очи да го погледна? Щастлива те получих, а да те върна, бедна. Така тешеше царят с най-тъжната отеха царкинята, увита в половината си дреха. Блуждаеха в гората от глад, от жад, от грижа измъчвани, додето видяха малка хижа. Извлякоха се морни направо на земята, тъй както до недавна връз тронове с позлата и без да се измият, тъй както се полага поведите, на пода задрямаха веднага. Царица Дамаянти, след толкос, мъки слезна в сънната забрава като в дълбока бездна. Ала сърцето, от мъка закипяло, отпъждаше покой от рухналото тяло. Изгубил царство, как ли могъл би да потъне, и той като жена си в обятията сънни, и питаше се царят какво е по-добре, в изгнание да страда или пък да умре, жена ми с мен я чакат лишения обиди. Ако сама остане, при техните ще иде. Опасно е без мене, злини да й се случат, но може пък да найде и по-щастлива участ. Обмисляше от тая страна и от оная додето предпочете раздялата на края. Жена ми е светица по своята вярност. Тази и святост от бедите по пътя ще я пази. Реши да изостави Нал своята съпруга, подтикван да го стори от злия калиуга. Досети се, че гол е, но дрехата, понеже за двамата бе обща, реши да я разреже. Не бива да я буди от дрямката, Честита. Помисли Нал и вънка излезе да поскита. Насам натам походи и скоро недалеч от хижата се гледа един захвърлен меч. И дрехата разряза. Едната половина прибра и изостави за спалата църкиня. След малко пак се върна нишадецът и в мрака, загледан към жена си, горчиво се разплака. Ни слънцето я грея, ни вятърът я шиба, живя в палати царски, а в просешка колиба. На гола пръст и гола самата е заспала. Съвсем ще я погуби коварната раздяла. Без мене как ще скита самичка из горите, гъмжащи от животни, изми и змии страховити? Дано да те закрилят, съпруго моя вярна, Адитя, Васу, Рудра с божествената тхарма. Тъй рече и побягна от своята съпруга разсъдъка отново от немо Завръщаше се често от обич пак обземан, но биваше отново надвит от злия демон. Той беше с разделено сърце на половина, тъй както тая дреха на спящата църкиня. Но демонът надви го и нал, като изплака жена си изостави самотна в гасталака. Цар Нал и слесовете заброди за броди без посока, напуснал своята спяща жена от ослока. Песен 11. -та. Плачна Дамаянти по смъртта на ловеца, който иска да я изнасили. Брихадашва каза, когато се събуди царицата нещастна, сияйният и поглед от ужаса погасна. Не виждайки мъжа си, тя цяла се разтресе в ридание. Завика. О, царю мой, къде си? Владетелю най-славен от славните пандави, защо насред гората сама ме изостави? законите познаваш, защо забрави наща свещена брачна клетва и ме напусна спяща? Нима ме изостави? Не вярвам аз, защото как може зло да върши пазител на доброто? Ти даде своята дума и то пред боговете. Освен жена си, царю, и тях ли не зачете? Животът ни е кратък, но аз не съм умряла. Съпруже мой, живее и те в раздяла. Не, не, не се шегувай. Послушай ме, не бива излез, нали ме знаеш каква съм боязлива. Видях те, знай, видях те, флияните сгъстени, съвсем несполучливо се криещи от мене. Наистина се плаша. Не виждаш ли? Не дей. Излез и успокой ме. Та ти си бил злодей. Не ми е жал за мене, когато ме напускаш, за тебе ми е мъчно самин и стая пустош. Без мене, как ще можеш да легнеш вечер морен, вместо върху възглаве склонил глава връз корен, сновеше из гората, орисана да страда. Сред огъня на своята печал като връз клада. Ту седне, ту заплаче, ту рухне в изнемога, ту стане, та от ужас простене чак до Бога. От мъка безпределна, от болка, без надежда, заплака Дамаянти, заплака за нарежда злодеят, от когото били сме прокълнати, страдание по-тежко от нашето да изпати. Тос, който е принудил добрия нал на злоба, злини да види само, додето легне в гроба. Царица Дамаянти, от всички най-добрата съпруга, тъй зовеше съпруга си в гората. Горкоми, о горкоми, ридаеше, сновейки сред сплетени лиани и шиващи явейки. Плачът и като писък на птицата, корари отекваше печално над горските върхари и стъпи върху змия, понеже беше сляпа от плач и болка. Смокът, душител на кози, захапа. Нозете й, уви се от тялото и цял, но даже пред смъртта си тя страдаше за нал. Закрил нико къде си? Умирам тук, увита в обятията змийски без твоята защита. Но ти какво ще правиш без мен, о нал, когато разсъдъка си върнеш и царството богато, ще бъдеш пак нещастен. А мигър до тогава в изгнание ще има кораж, кой да ти дава. Един ловец до чуя, стаил се в тия дебри, гъмжащи от животни. Лова си да издебне. Съгледа дамаянти, оплетена от змия, затича се към нея, задъхан приближия. я. С оръжие разсече той люспестата гривна на змията, увита върху снегата дивна. Приседна да маянти, отдъхнала измита. Нахрани ловецът и почна да я пита. Откъде си Сърноока? Коя си Белоръка? И как съдбата струпа връз теб такава мъка? Добрата Дамаян ти подробно му описат нещастията нейни защо са и какви са. От срязаната дреха едва-едва прикрити, напираха навънка бедрата и гърдите. Изящна, полугола и с мелодичен глас, в ловеца тя разпали неудържима страст. Решил да я спечели, зашепна и приятни неща, но тя целта му сполучи да отгатне. Най-вярната съпруга пред тая страст безсрамна подскочи и гневът и подобно огън пламна. Не смееше ловецът към нея да посегне. От страх, че той е гневен пожар, ще го обжегне. Помисли да маянти, че иначе от него не може се избави и за това проклего. На своя цар съм вярна. От тая сила свята сразен ловецът нека да рухне на земята. Нема ловецът време да моли за пощада. И рухна, както дънер под гръм небесен пада. Песен 12. Плач на Дамаянти понал. нал. Отшелниците я отешават. Дамаянти среща керван с търговци. Брихадашва каза. Погубила ловеца, царицата зашари. Дадири брод в гората, звъняща от комари. От лъвове, от мечки, бизони, леопарди. От тигри, от какво ли по-първо да се варди. Препречваха и пътя бамбуковите пики, деряха я капини и шибаха тръстики. Препъваха я тръни, и, както си, и други бодливи храсталаци, гъмжащи от влечуги. Скали покрай дълбоки клисури извисени, смразяваха дъха и с каменно кантене. Нещастието нейно къде не я отведе. Видя орли грабливи и страшни людоеди. И планини богати на злато и на руди, реки успокоени и водопади луди. Глигани, змии, мечки. Какво ли не видя? Те бяха все по двойки или пък на стада. Едничка Дамаянти самотна беше тук и бродеше да найде самотния съпруг. До толкова от мъка обзета бе горката, че спряха да я плашат животните в гората. Облегна се на камък, изгарена от скръп, заплака за нарежда така по своя скъп. Защо ме изостави, о царю дългоръки, сред то е лес безлюден, обречена на мъки? На боговете жертви принасяше най-скъпи, а с мен несправедливо, ни шадецо, постъпи. Спомни си, о най-храбри от храбрите ви тязи, че ти ми даде дума, а пък не я опази. Спомни си, как ме дири чрез птици златопери, какво ми каза после, когато ме намери. Ти ведите познаваш, прочел си четирте. Четворно призувават към истината те наистината верен до бе. Отново. В истина превръщай, оцарю своето слово. Не съм ли аз желаната, безупречната твоя съпруга, а самотна без теб загивам в тоя. Ужасен лес. Ей, иде, оцарю, царят на горите. Лъвът. Оголва зъби и ногти страховити. Ти каза, освен тебе не ми е мила друга спаси тогава своята загиваща съпруга. Съпруже мое желани, на своята желана, защо не се обадиш, а с дреха изпод рана. От те разполовена, оставяш я да скита сама в гори дълбоки без твоята защита. Ариецо с големи очи. Като кошута отлъчена, аз плача от стадото нечута. Аз, с твоята дамаянти, зова те в те сосои, от на земята и на сърцето мое. Юнако мой, ти имаш размери изполински. Защо не те съглеждам от никой връх-планински? Заспал ли си в гората? Приседнал ли си само? Или край ствол, изправен стоиш, облегнал рамо? Баща на моята мъка, кажи кого да срещна, кого за теб да питам, горкана, безотешна. Случайно из гората да сте видели нал. Кому това да кажа и кой ли би му жал? Да ми отвърне. Близко очаквате тъдява ръджата, който твоите милувки заслужава. Кого за теб да питам посред гората дива? Лъва ли, който иде, развял ужасна грива? Добре, не ще побягна, ще кажа без О, лъве, острозъби, за горски цар помазан, и аз съм царска щерка. Баща ми е цар Бима, на царя на Нишат съпруга съм любима. Царица Дамаянти се казвам, той пък, нал о царю на сърните, не си ли го видял? Ако не си го виждал, чуй моята за ръка. Разкъсай ме и с мене, разкъсай моята мъка. Лъвът не ми отвръща. Надолу слиза, дето шуми реката, бърза на свиждане с морето. Тогава ще попитам планинската верига, която чак в небето свещенен връх издига. Отвътре пълна с руди, отвън с цветя богата, прилича тя на знаме, развято над гората и с нея бродят тигри, глигани и сърни. Над нея птича песен не спира да звъни. Растат из нея палми, а шока и тополи, и всякакви дървета в небето връх заболи. В клисурите се спущат потоци грамовити. За тебе ще попитам Тос, цар на планините. О, великански царю, на скалните гиганти, пред тебе се покланят царица Дамаянти. Баща ми на Видарба е цар и повелител, пазител на земята, на кастите пазител. Нарича се цар Бима и другите го сочат за пример как отдава на боговете почит. Добър, богат и честен, безупречен самият, не дири греховете, които други крият. В битки с враговете той побеждава само. Пред тебе на колене, днес пада дъщеря му. Мой свекър беше царят Нишацки Вирасена, чиято мъдрост в битки и в мир е проявена. Наследникът му беше, и той така достоен пазител на закона и много силен воин. Наречен Нал, красавец, той беше стъмна кожа, благочестив, покорен на всяка воля Божа. На боговете жертви най-скъпи той отдаде. О царю великански на скалните грамади, пред Тебе коленича, останала сирота. В леса, без мъж, да брани честа ми и живота. О царю, вдигнал чело в небесните простори, юнака Нал не сили съгледал там отгоре прославен, мъдър, честен, не знае той оплаха, юначен като слона, когато Индра яха. Не го ли забеляза в безлюдната гора? Защо не ми отвърнеш като на дъщеря, която скръбна плаче за бащина отеха? О, царю мой, съпруже, когато ми отнеха. Зли си ли, обади се. Кога ще чуя твоя? Глас, топъл като мълния, гръмлив като прибоя. Да кажеш, да маянти. О, той глас, свещен като самите веди, ще излекува в мен. Натрупаните мъки, от друг неизцелими. О, царю мой, съпруже, яви се, отеши ме. Това като издума пред царя на гранита, без отговор на север царицата за скита. Три дни вървя и стигна в гора с беловласи и мъдри стари хора, учелници монаси. Те хранеха се само с вода, трева и листи, успели в слово, в дело и в мисли да са чисти. Смирили всяко чувство и страст, освен оная, която ги подтиква да дират път към рая. Облечени в рогоски и животински кожи, горичката им сякаш бекът от рая Божи. Подскачаха маймуни, кошути там сновяха, за първи път царицата въздъхна без оплаха. И тръгна пак красива, каквато бе преди, с изящни вежди, зъби, коси, бедра гърди. Прочутата по хубост, принцеса ви дърбийска, сияеща, застана пред хижицата ниска. Поклон направи, старци, пред вас смирена спирам, добре дошлани. ни, Дъще, приемаме те с миром, предложиха и столче за отдих да поседне, готови да помогнат, макар и да са бедни. Царица Дамаян ти приседна и зададе въпрос, дали напредват свещените обряди. Постигат ли чрез пости, чрез труд и служба вярна да станат съпричастни с божествената дхарма? Отвърнаха. Сполай ти, пресвятите монаси. Благополучно всичко при нас е, но коя си? Кажи, та твоята хубост, очите ни омая. Открий се, може би си богинята на тая. Гора или на тая река прозрачно синя. Отвърна Дамаянти. Ни горска съм богиня, ни речна. Чуйте хора на святия живот. Не съм аз от божествен, а от човешки род цар Бима, видърбийски преславен повелител, пазител на земята и вражи погубител, е мой баща. Жена съм на царя на Нишат, цар Нал, със своята мъдрост и красота познат. По храброст Нал е първи сред първите витязи, брамините почита и обичая пази. На племето Нишатско е истински пастир, разумно и правдиво го води в бой и в мир, благочестив и скромен, рода си продължава за страх на враговете и за нишатска слава. Очите му големи, лицето месец кръгъл, почита боговете, човек не е излагал. Зависници успяха най праведният цар да въвлекат с измама в залагане на зар. Неистински арийци, измамници презрени, лишиха го от царство, отнеха му и мене. Царица Дамаянти се казвам аз, изкитам по всичките посоки за своя цар да питам. Изкачвах се по ридове, навеждах се над бездни, в клисурите надничах, дано оттам излезне. Мъжът минал, в стрелбата с лък, прославен воин, на всякакви оръжия носител, най-достоен. Не се ли е показвал край вашата обител, великият преславен нишацки повелител? Не сте ли го видели? И тук го няма мигър, мъжа, зарад когато се сблъсквам с лъв и тигър. В леса на всяка крачка от тяло ще лиша и ще зарадвам своята измъчена душа. Каква ли цел без него в живота ми ще има, освен да си усилвам скръпта непоносима? Отвърнаха му насите, но не да утешават, а с дар на ясновидци, какъвто притежават. С изгнанието своя ти вече стана свята и своя мъж наскоро ще найдеш за отплата. Цар нао ще зацарува и няма да е беден и пак ще е на правдата и на закона предан богатствата си стари ще върне, ще срази съперниците хитри и злите си врази. И всички ще треперят пред неговата сила. Такъв ще видиш своя съпруг, царица Мила. След тия думи сякаш монашеската свята обител и монасите потънаха в земята. Предстореното чудо застина поразена прочутата по хубост снаха на Вирасена. Какво се случи тука? На сън или наяве, къде е манастирът с монаси белоглави? Дърветата къде са? Сърните да ги! Де е реката Бистросиня и птиците над нея? От чудото задълго замаян бе умъти, но после изгората отново се запъти. Ридаеща унила, без цел и без посока. Насреща си съгледа едно дърво ашока. От цветове оханни покрито беше цяло и от неспирни песни на птици зазваняло обърна се към него и тъй му се замоли. Послушай ме, Ашока, дърво, чието стволи. Сцветя цветя са увенчани, тъй както планината свещена. Утеши ме. Кажи на мен, горката. Царица Дамаянти, не е ли бил тъдява? Цар Нал. Той управлява нишатската държава. Сега е беден скита самин в гората Дива и с дреха разполвена с нагата си покрива. Ашока носи радост. Тъй казват. Облегчи метата тъй да оправдаеш, Ашока, своето име. Сновейки под дървото, отправяйки му тези молитви, Дамаянти в гората пак навлезе. Видя дървета, птици, животни и прегази потоци многобройни с бълбукащи талази – посипе и се свлича и качва по баири царица Дамаянти съпруга си да дири. След дълъг път, сред пустош и мъки извървян, нещастната се срещна с един голям керван. Коне, каруци и слонове се бяха наредили да минат през реката, където крокодили. И риби се таяха посред папури гъсти под писъка на чайки и крясъка на гъски. Принцеса Дамаянти, от всичките принцеси най-милата, в тълпата от пътници се смеси. С разполовена дреха, с коси спластени, прашни четеше се безумие в зениците и страшни. Едни се изпокриха, щом тя се появи, а други само тъжно поклащаха глави. Ечаха подигравки сред глъчка гласовита, а някой по-сърдечен започна да я пита. Каква си ти, която кервана разтревожи? Дали от род човешки си ти или от Божи? Не си ли ти богиня на четирите посоки, на бездните дълбоки, на нивите широки, на хребетите скални, на горските поляни. О, нека твоята святост по пътя да ни брани. Жена на Бог, на демон, щом нам си се явила, каквато и да бъдеш, ние молим за закрила. Благослови, по пътя злини да не настанат, спокойно да достигне до своята цел кирванат. Царица Дамаянти, печална, преживяла най-злата женска мъка, съпружеска раздяла, Обърна се и рече тъй на керван водача. От род човешки аз съм и по човешки плача, изгубила мъжа си, нишатския владетел. Сияйният му образ от слънце пое светъл. Цар Нал, по смелост, първи между царете смели. Пътували сте много, не сте ли го видели? Керван водачът, който наричаше се Шучи, отвърна и прекрасна, до днес не ми се случи. Да срещна из гората човек на име Нал – а дълъг път с кервана до тук съм извървял. И тигър ме причаква, и лъв от сън ме буди, животни разни срещнах, но само не и люде. Едничка само тебе видях, лотослока. Да пази манипхадра и нас, и наща стока, задавена отново от мъката лютива, попита да маянти керванът, къде отива. Пазар за наща стока ще дирим в царство чеди, отвърна и водачът, и хората поведе. Песен 13. -та. Стадо от бесни слонове погубва Кервана. Дамаянти оцелява и пристига в царство Чеди. Брихадашва каза. Вървеше Дамаянти с другари от Кервана, но пак сама отмъка по своя мъж Терзана. Кервана дълго време пътува. най подир пред него се разгъна голяма водна шир. Ухаеше на лотос той езеро в горите, огласено отгоре от птици гласовити водата му студена и и пивка примамваше добитък и хора за почивка. Водачът съгласи се да бъде тук бивака и всеки легна морен зората да дочака. Но диво слонско стадо в среднощния покой по своя път обикнат дойде на водопой. Подушили тълпата от слонове домашни, в бесени, завучаха свободните и страшни. Събратя техни. Както лавината връхлита. От някой връх към пропаст с сила страховита. И както невъзможно е тя да бъде спряна, тъй стадото от диви животни в кирвана. се свлече. Някой стъпкан дори не се събуди. А будните горкони крещяха като луди. С очи от сън, защити от паника, обзети, поваляха се хора на стадото в нозете. А който се опита в горичката да кривне, пресрещаха с хоботи и мушеха го сбивни. Взаимно се поваляха търговците, решили в бягството да дирят спасение. Камили, коне и хора, всичко в огромен водовърт. Се вливаше да найде на дъното му смърт. За няколко минути бивакът на кервана превърна се на равно оттъпка на поляна. Ужасен вопъл екна, разтърсващ трите свята. Пожар. На помощ. Някой се спусна по земята да сбира разпилени богатства с вик. Това е вече общо. Всички сме равни по права. Ще ви науча после. Заплаши друг. Търчаха, кой некъдето види, безумни от оплаха. От тътнещия тропот и крясъците луди царица Дамаянти смутена се събуди. До днес не бе видяла картини по-злокобни с очите си големи, на лото си подобни. Ръце захлупи в ужас, и чу как оцелели търговци от Кервана се питаха. Чие ли? Проклятие ни стигна. Дали на тъмни сили или на Манибхадра сме лошо угодили? Или не сме принесли каквото му се пада, или пък по средата сме спрели на обряда? Звездата Керванджийка била ни е враждебна. Или пък кобна птица нощеска ни издебна. Говореха, лишени от близки и от стока. А може би оная е жена Лотос Лока, безумна дрипла, дето керванът приоти я, е вещица и тя е направила магия. Измами ни, че беше красива. Но каквото лице да е приела, от нея иде злото. Злодейката повторно не вече с думи «Благи ще срещнем», а си умруци с дървета и тояги. Ще смажем тая хитра убийца на кервана. Трепереща от ужас пред тяхната закана, царица Дамаянти побягна в гасталака. Засрамена, виновна за своя грях. Заплака. Навсякъде ме следва гневът на боговете. С какво ви предизвиквам? О, богове, кажете! Не съм сгрешила нито с дело, нито с думи. Защо съдбата трупа нещастия върху ми? Извършена била е невям вината моя. В живота ми предишен, тъплаща ме престоя. И ето, че достигнах на мъките предела. Изгубила мъжа си, сама на път поела без никакъв защитник и спущинаци диви от своите дечица от късната приживе. Спасените по чудо зората ги завари. Да плачат над телата на близки и другари. Заплака да маянти. Що трябваше да сторя и то е грях. О Боже! Смъртта на толкова с хора. Навярно е Орисана такава моята участ. И още много други злини ще ми се случат. Умираме, когато е писано. Тогава, за той и аз нощеска останала съм здрава. Нещастие и радост за нас предопределя съдбата с неотменна в живота ни повеля. Но аз не съм сгрешила ни с дело, ни със слово от малка, а пък влача възмездие сурово. Навярно боговете, за дето съм избрала. Не тях, а нал, мъстят ни на двамата с раздяла. Отново да маянти, тъй плачеше по нал, потънала в гората и в своята печал след живите брамини, читатели на Веди, с лице на тъжен месец, пристигна в царство Чеди. Не в чеса навървеше, оглеждайки се плахо сред къщите големи в града на цар Собахо. Замаяна и тъжна, изпита и намита, с разрязаната дреха от сам, от там овита, чедийците към нея поглеждаха с почуда и питаха каква ли е тая дрипла луда. Към центъра, където дворецът се издига, настигна я е шумяща дружина Дечурлига и майката на царя съгледа я тогава, излязла на балкона при хорската гълчава. Посочи я и рече на дворцовата дойка. Иди повикай тая измъчена девойка. Тя бедна е, но може с лакшми да се сравнява по своята хубост. Нека дома ми озарява. Затичаха слугите, доведоха я горе и старата царица така и заговори, без своята почуда и радост да укрива. Изстрадала си много а още си красива. Коя си ти наземна жена с човешки облик, по блясъка си равна на мълния сред облак, безпомощна, лишена от накити и гола, нима не се страхуваш от люде с лоша воля? Отвърна Дамаянти на майката на царя. На знатен род съм щерка. Сега където сваря. Отсядам и слугувам, макар че участ, друга познавах до недавна, когато бях съпруга. Наславен мъж, когато обичах той пък мен. Ала, за жалост, беше към Зара пристрастен. Изгуби всичко. Беден в гората се оттегли. Безумеца последвах в изгнанието. Негли. В теглата да му бъда отеха и надежда. Веднъж от гняв, отщо ли последната одежда, захвърли от гърба си. С последната му дреха, последния разсъдък, зли сили му отнеха в гората сума нощи от мъка не заспах. Сполучих най-подире. Но негли да не бях. Тогава ме напусна, сама в леса заспала. Навсякъде го диря след нашата раздяла. Не виждам мой лотос, не среща моето цвете, владетеля. Посила другар на боговете. През сълзи да маянти нарежда и се вайка, та с нея се разплака и царювата майка. Живей при мене, рече, от тук на шири длъж, ще пратя глашата и да дирят твоя мъж. А твърде е възможно, и той самият даже, блуждаеки безцелно, в града да се покаже. Отвърна да Послушай ме, о, мамо, родила все юнаци, оставам, ако само. Възможно е при тебе да се изпълнят тези условия. С остатък от чуждите трапези. Да се не храня. Никой мъж да не ме закача. Ако посегне някой, прати го на палача. Брамините понявга за своя мил съпруг ще питам. Друго яче не ще остана тук, макар че друга порта за мен не се отваря. Безкрайно се зарадва родилката на царя. От те ще изпълня това, що пожела ти, че тия твои клетви достойни са и святи. Повика дъщеря си, Сунанда и настави. Вземи това, момиче безупречно понрави слугинят да ти бъде и дружка в радостта. С нея сте връстници, но по е мъдра тя. Зарадва се Сунанда и с другарки свои поведе Дамаянти към женските покои. Песен 14. Цар Нао спасява от огън змийския цар Къркотака и приема нов образ. Брихадашва каза. Вървеше Нао самотен и пътя му заприщи пожар. Гората беше превърната в огнище. Сезици до небето от същата посока. Дочу, че някой вика. Ела, Нал поняш лока. Не бой се. Нал издума и в пламъците кривна. И там се гледа царя на змиите. Нагривна. гривна. Увид той се замоли, замоли се, заплака. Това съм аз, самият цар змийски къркотака. На времето измамих премъдрия нарада. Нарада прокълнаме, тъй както ми се пада. Той каза, като камък на мястото си стой, додето дойде Нал. Ще те отмести той. И от тогава тук те чакам като камък, не мога да избягам от парещия пламък. Спаси ме, ще ти бъда приятел аз навек. Побързай, премести ме. Сега ще стана лек. Смали се като палец, при тая своя реч, и Нал го взе и тръгна от огъня далеч когато го изнесе на безопасност вече, поиска да го пусне, но къркотака рече. Върви и своите крачки, ако броиш, тогава, о царю дългоръки, добро ще ти направя. Брои до 10 крачки цар Нао и в тоя миг охапа го змията и стана друг полик. А кобрата обратно прие вида си стар, с огромните размери на змийски господар. И рече му. Възможна е твоята поява сега навред, вред, Понеже светът не те познава. Идето те охапах, това е пак услуга. От моята отрова ще страда калиюга. Чрез твоето тяло в него отровата веднага проникна и ще иска той вънка да избяга. Невинен те наказа той с демонска омраза. Аз него ще накажа, а тебе ще предпазя. Проклятия за тебе не ще са страшни вече, ни лапи лъвски, нито зъби, и ногти мечи. Отровата ми, царю на теб, не ще навреди а с нея ще постигаш в битките победи. При царя Ритопарна ще идеш ти от тука. Той майстор е Назара. Кажи, че си въхука, коняр, и ще научиш, що с цар коне да кара. В замяна той пък тебе. Добре да хвърляш Зара. Ще стане Ритопарна за тебе като брат. Тогава ще настъпи в живота ти обрат. Отново ще получиш земята си богата, отличията царски жена си и децата, речеш ли да възвърнеш предишния си вид? Сей таз на трябва тогас да си завид. Говорейки, му даде разкошно на метало. Връз царско тяло само достойно би лежало. Това като направи, изгуби се змията. От погледа му, сякаш потъна в дън земята. Песен 15-та На остава коняр при цар Ритопарна, където тъгува за Дамаянти. Брихадашва каза Нал тръгна към Майотхя, Земя благословена. При царя Ритопарна той спря след 10 дена. Представи се. Коняр съм. Наричат ме Вахука. Съперник нямам равен в конярската наука. Не смее никой с мене в кушия да се впусне. Умея да приготвим и яденета вкусни. Най-трудните изкуства за мен са постижими. От царю Ритопарна на служба приеми ме. Ритопар не каза. Живей във хука, тук върши си за наята. Обичам аз да има стремителност в ездата, да скачат най-чевръсти коне в обора наш. От днес те назначавам за главен кочияш. Заплата – 100 стотици. На теб са подчинени дживала и вършнея. И тъй живей при мене. Брихадашва каза. Остана на Алфа и отхя за свой другар прие вършнея, който беше в нишат коняр при него. Тъгуваше по своята жена Лотос Лока и пееше си вечер една и съща шлока. Къде ли ще нощуваш нощеска, моя мила, която мъж безумец остави без закрила? Загрижен за въхука и слушайки по цяла нощ, тая тъжна песен попита го дживала. Коя жена е тая и кой кому от нея, та толкова тъгува душата ти по нея? Отвърна Нал. Тя беше добра, но твар безумна мъжа ти. Знам ли защо и как му хрумна, но той я изостави в гората без защита. Сега горен от мъка и той самият скита. Печален по земята без цел и без посока и всяка нощ си пее една и съща шлока. И място не намира, макар че е огромен светът, понеже с него върви и онзи спомен. От обич го последва жена му и в гората – а той и изостави страдалицата свята. Самотна, без да знае кой път къде отива, измъчена и гладна, дали е още жива. Дори ако по чудо в леса е оцеляла, що мъки е познала след тяхната раздяла. Сред спомени по тайни, все по-неудържими, живееше в Айотхя цар Нал под чуждо име. Песен 16 Цар Бима изпраща брамини да търсят изгнаниците. Браминът судева открива дамаянти. Брихадашва каза, «Що мнао и дамаянти пропаднаха в горите, цар Бима се научи и прати най-добрите. Брамини да ги дират». Той царска дума даде, че няма да се свиди, раздавайки награди. Тос, който ги намери и читави и здрави ги доведе, ще вземе освен хиляда крави. За своя имот и село, което поразмери. Наград е равно който не може ги намери. А Вест научи, взема и той хиляда крави. И всеки към различна посока се отправи. Из градове и царства брамините сновяха, отнали и дамаянти, и помен не видяха. Един от тях, судева, с полука го доведе да види дамаянти в красивия град Чеди. Гореше жертвен огън. Зад пушека съгледа сияйната принцеса, макар и тъжно бледа. Помисли, тя е... Друга така не би могла да свети като слънце през димната мъгла. Окъсана, но няма следа от друга грубост. Слакшми дори под дрипи равнява се по хубост. Гърди големи, кожа съвсем тъмно кафява, с лице като богиня земята озарява. Очите й приличат на лотоси, не дева. От смъртен род, а сякаш жена на камадева. Нозете й са кални, защото тя е лотос, комуто стъбълцето изтръгнаха стръгнаха с жестокост – от езерото родно. Лицето е плахо, каквато е луната, открадната от раху. По мъж тъжи и сълзи пролива, от които прилича на рекичка с пресъхнало корито. На езеро прилича, прегазено от слон, огласено от стона на птици без подслон. На пъпила, цъфтяла в градините на царя, сега от чуждо слънце в чужди край прегаря. Без накид, а достойна се алмази да се кити, прилича на луната, закрита от тамите далеч от дом и близки, сред мъки безотешни крепи се от надежда с мъжа си да се срещне. Че на жена без накид мъжът е най-добрата украса. Що ми има, сия е тя самата. Без мъж е да маянти и затова не е свети. И за това на нао са големи греховете. Достойната за радост царица Белоръка погледнали, въздъхвам и аз самин от мъка. Кога ли при мъжа си най-сетне ще замине, тъй както при луната звездицата Рухини. Щом тя при Нал се върне, ще върне радостта му, престола и земите на царството голямо. Еднакви са по възраст, по род, по дух, по нрави и всичкото и достойни един за друг ги прави. Жена е тя на царя достоен. Ще сгреша, ако се бавя още да я не отеша. Ще бързам, че по-рано тегло не е видяла, а страда толкова с време след тяхната раздяла. Судева убеди се, че пълно сходство има нещастната слугиня с щерката на Бима. Отиде и промълви. Царице на Нишат, Судева се наричам другар на твое брат. Баща ти Бима здрав е. Брамините отправи за вас навред да питат. Децата ти са здрави. По тепото потом лишени са твоите роднини и скитат съкрушени хилядата брамини. Познала Дамаянти брамина ви дърбийски, понечи да разпита за всичките си близки. Но той е край внезапен на нейната беда, задави я от сълзи и тя се разрида. Сунанда забеляза, че нейната слугиня ридае безотешно, беседвайки с брамина и майка си повика. Иди, узнай каква е слугината ми нова и що така ридае. Отиде при брамина родилката на царя и кимна му, че с него сама ще разговаря. Попита, щом судева се дръпна на страна кому е щерка тази? И на кого жена? Какво е причинило такава хубавица, певецо, да остане при жив съпруг вдовица? Разказвай. Твоят разказ, премъдри ми брамине, не бива и най-малка подробност да отмине. Помолен тъй, судева удобно по приседна и случките разказа от първа до последна. Песен 17 Дамаянти се завръща при баща си. Брамини заминават да дират нал. Судева каза: Това е Дамаянти. Тя щерка е любима на царя на Видарба, сиятелния Бима. Тя беше с благороден съпруг, още на име Нал Нишатски цар, син на Вирасена. Отнемо брат му всичко в игра на Зар с измама. И Нал и Дамаянти от него ден ги няма. Да идем да ги дирим, цар Бима ни разпрати. Жената аз намерих в твоите палати веднага разпознах я по той, че между двете си вежди има лунка, нишан от боговете. През пепел, напластена връз дивния и облик, този белек пак прозира като луна през облак. Принудена все още живот да води жалък, тя носи тоя белек, за радост за лог. Макар, че е под дрипи на митото и тяло, като зарито злато не е то погрозняло. Принцесата по този знак Божи се познава, тъй както изпод пепел горещата жарава. Брихадашва каза. Сунанда щом дочу го, внезапно с ръка луничката забърса и светна тя така. Сред челото измито на дивната жена, че би стъмила даже небесната луна. Щастливи и огрени от блясъка на знака, прегърнаха се трите и всяка дълго плака. Промълви най-подирен най-старата царица. от дивна, ти си щерка на моята сестрица. В палата на баща ни, цар Содаман, в Дашър на роди се ти с тая луничка лъчезарна. Сестра ми взе я бима, а мене ме отведе мъжът ми вирабахо, владетелят на чеди. От днеска в моята къща теб почест те очаква и твоята власт, ще бъде с моята власт еднаква. Щастлива да маянти, с очи, все още пълни с влага, поклони се пред нея и промълви. Дори и непозната, не бе ме ти лишила от нищо, а най-главно, от своята закрила. Тук радости намерих и още по-големи очакват ме, но майко от много дълго време. Се скитам по земята. Децата ми без мене и без баща си, как ли измъчват се лишени. От бащината строгост и майчината ласка. Що ми искаш да ми сториш услуга, дай каляска. Да бързам към видарба. Върви, отвърна и честита царицата. Синът ти отпусна даже свита с войници, да я пазят по пътя от беда. Снабдиха я е обилно с храна и с вода. Пристигна Дамаянти в палата ви Дърбийски, посрещната с радост от всичките си близки. Родителите живи и рожбите си здрави завари и тогава за щастие отправи. Молитви най-покорни, в които боговете. И мъдрите брамини с признателност почете. Цар Бима пък доказа, че цар не се заклева на празно. Както следва той награди судева с хиляда крави, също с владение голямо. Щом съмна, да маянти така захвана. Мамо, в бащината къща е мило, но и в нея без нал не ще да мога аз дълго да живея. Пратете вестоносци да дирят и витяза. Царицата заплака и думичка не каза. Жените из двореца и в своите покои захълцаха след нея, възкликвайки. Горкой, отиде тя при бима и рече дъщеря ми по своя мъж, тъгува. Самичка се пресрами. И каза, че за него все вехне и мечтае. Помоли да разпратим брамини глашатай. Събра отново царят почтените брамини и каза им, че всеки ще трябва да замине. Да диринал. И всеки, преди да се отправи, дойде при Дамаянти, която го настави. Където и да спрете по сборища и друми, ще питате за него с едни и същи думи къде си ти, играчо, с отрязъка от дреха, жена си изоставил в гората без отеха, тя чакате където тога си заповяда, под другия отрязък увива се и страда. Тя плаче и припада от мъките в несвест. Смили се, покажи се или прати и вест. Тъй думайте, брамини, да ме пожали царят. Пожарите в гората от вятър се разгарят. Съпругът е хранител, бранител на жената. Законите познаваш, а наруши и двата. Похвално милосърден към другите, уви, към своята съпруга жестокост прояви. Защо не ми съчувстваш, владетелю Пресветъл, когато сам ме учи на тая добродетел? Тъй думайте и който откликне се и спре, тогова, обрамини, огледайте добре. Каквото ви отвърне, подробно запомнете, та после ми кажете. Най-мъдри от мъжете. Какви сте? Той не бива дори да предполага. Щом чуйте вест, обратно потегляйте веднага. Богат ли е, узнайте, или живее в нужда, дали да напечели богатства се подбужда. След тия нейни думи брамините поеха да дират нал, табелки доставят и отеха. Подградска и подселска, под манастирска, стряха къде не спряха, царя обаче не видяха. По стъгди и пазари, по сборища и друми повтаряха напевно заучените думи. Песен 18. -та. Браминът Парнада съобщава на Дамаянти, че е открил Нал. Дамаянти му праща лъжлива вест, че ще се жени повторно. Брихадашва каза. В палата Дамаянти без вести дълго страда, додето най-подире завърна се Парнада. Издирвайки мъжът ти, принцесо Лачезарна, попаднах в град, Айотхя отхя при царя Ритопарна. И както ме научи, изпях му твоите думи. Самият цар, а също и множеството чуме, в отговорни дума не каза царят, нито от хората му някои, макар че упорито. Повтарях моята песен. Но някой си въхука отвънка ме настигна. Конете гледал тука. Ръцете му са къси, ездата му изкусна. Навите грозен, но умее храна да готви вкусна. Той на ме дръпна. През плач, за твоето здраве разпитваме. А после въздишайки, добави. Жените благородни небето ги зачита. В беда, като изпаднат, сами са си защита. Не се гневят, когато мъжът ги изоставя, бронирани с вярност, от ризница по-здрава. Мъжът и не постъпи като мъжете твърди, но беше безразсъдък. Тя нека се не сърди. За нея той подири храна, но му отнеха магиосаните птици последната му дреха. Тя нека не гневи се на своя мъж задето бе гладен и потънал на мъката в морето. Това ми каза. Тръгнах, та с радост да те сваря. Сега сама решавай и разкажи на царя. Тогава Дамаян ти заплака и отиде. При майка си, но скрито, слуга да я не види. Замолия. Не бива това да знае тате, а по-добре судева отново да се прати. Ако на тебе, мамо, наистина съм мила, Баща ми да не знае какво съм наумила. Судева, най-добрият от мъдрите брамини, доведе мене. Нека занал сега замине. Когато си отдъхна премъдрият парнада, принцеса Дамаян ти му даде за награда. Пари и обеща му, че още по-богат подарък ще получи, щом царят на нишат. Се върне тук, защото извършил е услуга голяма да си найде принцесата съпруга. Парна да пожелай от днеска не обиди, а радости да среща. И вкъщи си отиде. Повика да маянти, задавена от мъка, при майка си судева и прати го с поръка. Да каже в град Айотхяна царят, че ще има наскоро втора сгледа за щерката на Бима. Речи, че се стълпяват царе от всяко племе в палатите на Бима, но вече няма време. Насрочене за утре годежа ти, та царят ще трябва да побърза, да го не изпреварят. При изгрев да маянти, ще се сгоди, че Нал го няма толкова с време. Навярно е умрял. Поръката на своята принцеса Лачезарна Судева преповтори пред царя Ритопарна. Песен 19. -та. Цар Ритопарна потегля за Видарба. Двамата с се възхищават от изкуството на Нал да кара коне. Брихадашва каза. Помоли Ритопарна Вахука. Облажени конярио, вест получих, че утре ще се жени принцеса Дамаянти повторно във видарба. Ще трябва да покажеш конярската си дарба и там да ме закараш преди да се разпука зората. Тежки мисли налегнаха във хука. Не може да го стори, освен обезумяла от мъките, които след нашата раздяла. Познала е в гората. А може би уловка. Е той, за да се върна. Принцесата е ловка. Или пък е решила с това да ме накаже за моя грях и справо, той малко ми е даже. Жените по природа са склонни към измени, а тя и много време живяла е без мене. Но има и дъчица. Умъжва се изглежда, изгубила за мене последната надежда. Ще видя там каква е невярна или вярна. За себе си отивам, а не за ритопарна, така решива хука и каза със събрани молитвено почтено пред ритопарна длани ще бъде, както казваш, о царю мой блажен. Ще тръгнем за видарба, ще стигнем там за ден. Фяхара за заоглежда кои коне да вземе. Опрекваше го царят, че губил много време. Не бързаше във хука, а всичките породи, отново и отново оглеждайки обходи. Едни с припържен косъм, накрая си хареса, огледа ги, потупа и си помисли. Те са. Край Синтхо си са родени, широки имат бърни, макар и слаби, те са за случая кадърни. Но царят се доса и вдигна му голяма гълчава. Кочияшо, ти готвиш ми измама. На дълъг път да тръгна с такива кранти и когато те не чинят в конюшнята ми още. Въхука каза, те имат знак на чело, на хълбок по два знака, по три отпред и други отгоре над гръбнака. Ще стигнат до видарба. Но кажеш ли, ще взема не тях, а други двойки да водя към Ярема. Ритопар не каза. Не искам. Ти решавай кой кон да се запряга, зер, казват, за наята от майстора си бяга. Брихадашва каза. Четворка, добронравни коне, и от прочута порода вихрогонска запрегна на в хамута. В каляската си царят с движение припрени се метна и конете подгъваха колени. Но нал ездач, над всички ездачи знаменити, веднага окроти ги, щом дръпна им юздите. До себе си вършнея, той сложи и препусна. Приличаше на полет, ездата му изкусна. От тая скорост царят се смая и оплаши. Не беше срещал още такива кочияши. Почувстваха конете каква ръка ги кара и скачаха, че връзто с вятъра в превара. От капрата вършнея, следейки го с възхита, за майстора Вахука започна да се пита коняринът на Индра Комай е слязал тука великият Матали, в лицето на Вахука, или Шалихотра, прочутият ездач. И на породи конски най-първи познавач. Или е Нао, рушител на столиците вражи. Не е ли Нао? Кой белек това ще ми подскаже? И двамата са равни в конярската наука. Каквото Нал умее, умее и Вахука. На възраст са еднакви. Цар Нал под този лик се крие или друг е, но също тъй велик. Великите обичат да скитат, заменили предишния си образ посредством висши сили. Нал е поедър. Той е дребничък. Обаче и този довод може пак нищо да не значи. Различни са по образ, ала сърцето чувства, че равни са по възраст и равни по изкуства. Оспорвайки сума си, с душата си щастлива разбираше вършнея, че своя цар открива. Уверен Ритопарна в близката сполука следеше възхитено ездата на Вахука. На той рядък майстор, не кочияш, а хала, в сърцето си, без думи, изказваше похвала. Песен 20 -та. Цар Ритопарна предава на Нал изкуството да играе Назар. Демонът Калиюга напуска тялото на Нал. Брихадашва каза Прелиташе Вахука със своята колесница над хълми и над бездни като голяма птица. Сред тая бясна скорост, фучаща и свистяща, завика Ритопарна, че му е паднал плаща. И смятайки, че не иде наблизо на земята, е дрехата, с която плещите си намята, замоли се. Вахука поспри за малко време, вършнея да се върне на метката да вземе. Откакто тя се свлече, Вахука отговори, «Изминали сме вече пет мили и отгоре», не можем да се върнем. Замлъкна ритопарна. От плод, превило клони, дърво край тях се мярна. Вахука, рече царят, макар че зави дарба аз бързам, ще ти кажа каква е моята дарба. В броенето съм майстор. Не може никой сам да опознае всичко в този свят голям. Аз зная колко плода и листи сред шумака се крият тук, например, в дървото ви пхитака на тия двата клона 2100 без 5. А пък листата плюс е и това ли 100? Са 50 милиона. От вятър ли, от що ли 100 плода и един нападали са доле? Дизгините опъна хука и накара. Да спрат конете. Царю, не ми се хваща вяра. Ще сляза да отрежа дървото ви пхитака, проверка да направя. А пътят ще почака. Че вярно ли си сметнал, невярно ли, не знам. Пред теб ще го отрежа и листите му сам. И плодовете също ще преброя. Тогава в твоите думи никой не ще се усъмнява. Ти луд ли си? извика му царят. Няма време. Минутка само, царю, това ще ми отнеме. Ако ли много бързаш, тогава знай, че този е пътят към Видарба. Вършнея да те вози. Не дей така въхука замоли се изплашен цар Ритопарна. Няма друг никой кочияшин. Да може да оправи конете ти стремглави. С теб искам да пътувам. Зато и не дей ме бави. Каквото пожелаеш, изпълнил бих на всяка цена, но до видарба да стигнем преди мрака. Желая да узная на плодовете броя. Е, царю, изпълнявай сега молбата моя. Добре, отвърна царят с усилие голямо. Преброй ги, но не всички вземи два клона само. Вахука, без да чака, без лязал долу вече и двата плодни клона с ножа си отсече. Прочете плодовете и ахна поразен. Да, царю, те са толкос. Я научи и мен. На той изкуство рядко. Друг, никой на земята не може толкос бързо и правилно да смята. Замоли му се царят конете да подкара. И рече, аз съм майстор на сметките и зара. Въхука каза, Царю, това изкуство дай ми, от мен вземи в замяна ездаческите тайни. Сега за ритопар конярската наука. Бе важна и отвърна. Съгласен съм, Вахука. Изкуството на Зара предавам ти. В замяна предай ми своите тайни, та пръв ездач да стана щом всеки своята дарба смени за дарба нова от наловото тяло, повръщайки отрова, изкочи Калиюга, чието тъмни сили го бяха от разсъдък и от жена лишили. До днес на Нал в душата живял под форма друга, предишния си образ възвърна Калиюга. Нишатският владетел възпламна и понечи проклятие да каже, но демонът му рече, треперещ от оплаха помилвай ме и слава от мене, ще получиш каквато подобава. Царица Дамаян ти мен вече ме прокле, когато я напусна. И от тогава зле. Аз страдам вътре в тебе, гореното от оногова цар змийски къркотака с най-черната отрова. Послушай ме, смили се над мене, и тогава беда не ще постига тос, който те прославя. Покорен съм изцяло сега на твоята воля, пред тебе коленича, за милост ти се моля сдържа гнева си царят и демонът не чака повече, а се метна на клоните в шумака, макар че бе невидим за чуждите очи. От злата му магия, щом се облегчи, препълнена от радост душата си усети, поводите опъна и викна на конете. А злият Калиюга, притулен сред листака, трепереше, сквернейки дървото ви пхитака. Конете полетяха, Опъвайки юздите, оставяйки дире и пътя, и бедите. Нал тръгна към Видарба, към своята съпруга, а в своят дом се върна обратно към юга. Тай свърши своите мъкини, Шадецът Велик. Оставаше да върне предишния си лик. Песен 21. Притопарна вършнея и Вахука пристигат в Кундина. Дамаянтия е отчаяна, че Нал не е между тях. Брихадашва каза, на Бима съобщиха, преди да се стъми, че и да топарна към техните земи. Цар Бима разреши му да влезе в град Кундина. И ек на гръмък, тропот навред, където мина. На нал чуха тос, екот и щастливи в оборите на Бима развяха диви гриви. Принцеса Дамаянти и тя с надежди смътни заслуша се как глухо, подобно облак тътне. Далечна колесница и рече – управлява цар на оконете, както в годините на слава. Познавам той е грохот, подворцовите кули накацали пълни закрякаха, дочули. Настъпващия гърмал. Коне по коне вързи зацвилиха за поздрав на братята си бързи. И слонове мучаха. Не береват им бесен, а радостна възбуда, като при гръм небесен. Тъй каза да маянти. Ах! той е тропот, дето земята ни изпълни, изпълва ми сърцето. Пристига колесница, цар Нао се връща с нея. Не е ли той, тогава аз няма да живея. Не падна ли и днеска в прегръдката му гъща, тогава по-добре е смъртта да ме прегръща. Ако го няма в тая каляска грамогласна, сред пламъците златни аз златна ще проблясна. Ако и днес отново не дойде той, подобен. На слон в страста си жарка, мен хлад ме чака гробен. Обидите забравих. Не само лоша хула, дори случайен упрек не съм от него чула. Съпруг, изцяло предан на своята съпруга, цар Нал дори и тайно не се е срещал с друга. В раздяла денонощно за доблестния Нал сърцето ми се къса и гасне сред печал. Редейки тия думи, отчаяна и бледа, на покрива отиде, дано да го съгледа спря в двора на палата каляската. От нея се спусна ритопарна с въхука и вършнея. Двамината коняри развързаха хамути, да идат да отдъхнат конете им прочути. Закрачи ритопарна към силния цар Бима. Отдаде му цар, Бима честа необходима. Но вътрешно ума му тревожеха въпроси, че гостът непоканен едва ли радост носи. Добре дошъл, му рече. Какво така дява? не знаеше, че той е дошъл да се годява. Бе ритопарна, и щом като обшари за миг с очи и ни незър не зърна го дежари, ни признаци на згледа. Свидетели брамини, намисли да укрие същинските причини. Дойдох да те приветствам, с поклон на Бима рече. Усмихваше се Бима, от толкова далече. За тая цел едва ли е скачал 200 мили. За друго тия гости при мен са се явили. Съвсем е съчинена и маловажна тая причина. Но коя е същинската, не зная. Ще стане ясно после. И той помоли госта. Иди да си починеш, че път си минал доста. Доволен Ритопарна от почести такива, отведен от придворни, отиде да почива. Двамината коняри прибраха в Сарая каляската. Конете нахрани нал. Накрая на капрата на своята седалка, уморен приседна да отдъхне след този дълъг ден. Зламъка пак сърцето на Дамаян парна, щом зърна тява хука, вършнея ритопарна. И мислеше. Галопът гръмлив не бе измама. Тъй само нал препуска, а ето, че го няма. А може би конярят вършнея е успял така да овладее изкуството на нал. Или пък ритопарна самият надарен е. Здара на нал, тъй азди с подобно гърмолене – направи знак да дойде слугината Кешини, най-вярната и умна от всичките слугини. Песен 22. Кешини разпитва Вахука. Дамаянти се уверява, че това е Нал. Дамаянти каза, в обора с лес, разпитай там коняра с ръцете къси, който каляската докара. Какъв е, откъде е, аз искам да узная. Учтива и любезна бъди по обичая. Не е ли Нал конярят? Сърцето ми с наслада подсказва, че така е. Словата на Парнада. Случайно повтори му. Каквото отговори, до дума да запомниш и беш обратно горе. Брихадашва каза. Кешини заговори с въхука под навеса. Отгоре ги следеше красивата принцеса. Кешини каза. Добре дошъл, почтени. Бъди наш мирен гост. Принцеса Дамаянти задава ти въпрос. Кога от вашето царство потеглихте насам? Защо дойдохте тук? Кажи да й предам. Въхука каза. Един брамин пристигна в Кошалската държава с веста, че Дамаянти повторно се годява. Изгледата е утре. Тогава царят наш препусна към Видарба. Аз бях му кочияш. Кешини каза. Коняр си. Оня царе, а кой е този трети? А ти кога постъпи да гледаш там конете? Въхука каза. За третия ли питаш? Вършнея. Бил коняр на цар Нал в Нишат, а после дошъл при Ритопарна. И аз съм там конярин. Сездата си изкусна прочут съм и с това, че храна приготвям вкусна. Кеши ни каза. Не знае ли вършнея цар Нал къде се скита, не ти ли каза нещо? А ти не го ли пита? Въхука каза. Откарал той в Кундина дечицата на Нал и нищо друго вече за царя не узнал. И няма да узнае. Светът не го познава, защото други образ той носи от тогава. Безсмъртните го виждат и може би жена му по признаците тайни на нея видни само. Брихадашва каза. Кишини го попита а помниш ли на пева и думите, които повтаряше Судева? Къде си ти, играчо, с отрязъка от дреха, жена си изоставил в гората без отеха, тя чакате където тога си заповяда, под другия отрязък увива се и страда. Тя плаче и припада от мъките в несвест. Смили се, покажи се или прати и вест. Тъй пееше Браминат. Спомни си как посрещнати неговите думи принцесата безгрешна, Коняринова хука, сега те умолява. Да кажеш пак, каквото изрекал си тогава. Снапева на судева, прислужницата, блага разкъса му сърцето, наля очите с влага. Но мъката надмогна и тъжно зареди през сълзи той, което бе казал и преди. Жените благородни небето ги зачита, в беда като изпаднат, сами са си защита. Не се гневят, когато мъжът ги изоставя, бронирани с вярност, от ризница по-здрава. Мъжът и не постъпи като мъжете твърди, но беше без разсъдък. Тя нека се не сърди. За нея той подири храна, но му отнеха магиосаните птици последната му дреха. Той греше не към нея, но бе непоносимо теглото му тогава. Тя нека опрости му, говорейки отново за своята беда. Не се сдържа накрая и силно зарида оставяйки коняря така в неотешими ридания, обратно завърна се кешини. Песен 23. Дамаянти изпитва Нал чрез слугинята. Среща на Нал с децата му. Брихадашва каза. Царица Дамаянти задави се от мъка, че Нал е кочияшът, чиято касорака. Снага е тъй противна. Слугинята настави да гледа мълчаливо какво въхука прави. Особено се вглежда и шетнята му спорили, дали не му помагат необясними сили. Ще почне той да готви. Поиска ли жарава, ти откажи му. Също вода не дей му дава. Следи какво ще стори, но вниквай главно. Как? И тичай, щом съгледаш необичаен знак. Кишини проследи го. Запомни тя, кои са особените знаци и точно ги описа. На своята господарка. Твърдеше, че не може това да са човешки черти, а само Божи. Кешини каза Повярвай ми, княгиню, не е било от века стихиите да бъдат покорни на човека. Под нисък прак не свежда глава той, а веднага нагоре към тавана самин се вдига прага. По заповед на Бима занесохме му ние месо за ритопарна. Пое да го измие. Но делвите му празни. Тогава чудо стори. Погледна ги, и те се напълниха догоре. И с таз вода месото изми, а след това към слънчев лъч протегна и съхнала трева. И тя самичка пламна. От новото му чудо потресена, принцесо, насам изтичах лудо. И с други странни свойства, очуди ме конярят. Той въглените пипа, а те не го обгарят. По негов знак водата прелива или спада. И още чуй, принцесо, с какво ме изненада. Наведе се във хука и суха роза взе, захвърлена отдавна под хорските нозе. Погали е и жива тя блесна с цвят, отворен, по-свежа от уния, които са на корен. Брихадашва каза. Принцеса Дамаянти веднага се досети, че всички тия свойства цар на от боговете. За сватбен дар получи и днес и се открива. Отивай пак при тая маймуна, немърлива, Промълви тя отново в сълзи неудържими. От госбата му с кришом парченце донеси ми. Послушая Кешини, слугинята кадърна, Издебна лаготвача, с парче месо се върна. Царица Дамаянти опита го и рухна, познала майсторлъка на наловата кухня. Когато посъвзе се, повика тя децата, изми им най-грижливо ръцете и лицата. И прати ги с Кешини да идат при баща си. Стъпи са се въхука, щом зърна ги. Позна си. Дечицата и Лудо насреща им се в турна. Прегърна ги и дълго рида от мъка бурна. Когато се досети, че сигурно това е очудило Кешини, реши да оправдае. Постъпката си странна и рече. Моите в къщи на тези две приличат, като близнаци същи. А ти захвана често да идваш към обора иди си, че ще почнат да бъбрят лоши хора. Песен 24. Дамаянти се среща с Нал и той възвръща истинския си образ. Брихадашва каза. Слугинята разказа каква тега дълбока. При срещата с децата смоти на нешлока. Тогава Дамаянти при майка си я прати. Изпитах аз въхука чрез белези познати. И виждам, че под него цар Нао се крие, мамо. Все още ме съмнява осанката му само. Посни ме да го видя, в лице да го изпитам. По заповед на царя или от него скритом, от своята царица и слуша бима тези молби и на Вахука той позволи да влезе. Когато съгласи се след майка и баща й, принцесата повика коняря в своите стаи. Штом зърна е внезапно след толкова раздяла, горчиво нал заплака от мъка на боляла. И да маянти хлипна, разтърсена от скръп, видяла колко страда сега мъжът и скъп. В остатъка от дреха, несресана, немита обрекла се на вярност, принцесата попита – ти чу ли си въхука за цар, спечелил слава на праведник, а своята съпруга изоставя. Заспала сред гората. Кой други би можал подобен грях да стори освен единствен, нал, no. с какво ли без да искам, не съм му угодила, та да той ме изостави в гората без закрила. Отхвърлих боговете, деца родих му здрави, обичах го, бях вярна. Защо ме изостави? Ще бъда с теб, заклесе на тоганя, но тази свещена своя клетва забрави, не опази. Принцеса Демаянти говореше, обляна. С поток солени сълзи за сол на своите рана. Отайвани с години. Те рукнаха сега. Промалвинал, затрогнат от нейната тъга. Не съм виновен. Злото не сторих аз, а друга необорима сила на име Калиуга. Когато той е демон в горите ни пропъди, и не спазих, ти него пък осъди, тъгуваща за мене, отчаяна проклего. Проклятието твое, проникнало у него, изгаряше го с огън. И най-подир от мен, чрез воля и чрез подвиг, той беше победен. И свършват нашите мъки. Свободен съм, съпруго. Дошъл съм да те взема, а не за нещо друго. Но питам се коя ли жена, без лоша слава законен мъж, оставя за друг да се годява? Разхождат се и пеят брамините блажени. Принцеса Дамаянти повторно ще се жени. Съпруг ще си избира какъвто и приличат до чуги ритопарна, побърза да дотича. И слуша Дамаянти, те сопреци соплаха, събрав молитва длани, които затрептяха. Не дей ме окорява, о царю мой, в измяна, нали харесах тебе, макар от Бог избрана. Брамините разпратих по всичките посоки да дират тебе с тия от мен стъкмени шлоки. Премъдрият пар нада в кошалската държава, при царя Ритопарна намери те тогава. Изпя ти моите думи и ти му отговори. Прибягнах аз към хитрост, понеже знам, че втори. Конярин боговете след теб не са дарили да може да измине до залез 200 мили. И падам ти в нозете, готова да те срещна в делата си до днеска и в мислите безгрешна блуждаещият вятър да лъхне с грозна сила, дъха ми да издуха, ако съм съгрешила. Сияещото слънце да пекне с грозна сила, дъхът ми да изсъхне, ако съм съгрешила. Луната очевидка, навред, обиколила, слъчи да ме погуби, ако съм съгрешила. Това са трите бога, крепящи трите свята. Да ме напуснат или докажат, че съм свята. И вятърът протътна от висината синя. Не е грешила, царю, красивата църкиня. Опази три години тя своята добродетел като имане. Всеки от нас и е свидетел. И хитроста измисли, че търси нов съпруг, защото ти единствен за ден ще стигнеш тук. Не дей да се съмняваш, а събери се с нея. Прелитайки край царя, тъй вятърът повея. Отекнаха тимпани и с цвете подир цвете обсипваха ги нежно отгоре боговете. Владетелят нишацки открив това, проява на висшия свидетел и спря да се съмнява. С дара на къркотака, вълшебно на метало. Възвърна своите стари черти, лице и тяло. Принцесата щом зърна сияйния молик, затича се към него и го прегърна с вик. Инал прегърна нея и рожбите си сласка. Осанката му стройна пак царствено забляска. бляска. Опряла му главата на своите гърди жената бе готова цял век да преседи. Стоеше Нал, прегърнал принцесата Честита, в знак на вярност, още не вчесана, не мита. А старата царица изтича при цар, бима и всичко му разправи, зарадвана за трима. Самички нека тая щастлива нощ прекарат, при мен кажи им утре да дойдат, рече царят. Додето се усетят, нощта бе отлетяла в разкази взаимни от тяхната раздяла и радваха се дълго така един на друг събраните отново съпруга и съпруг. След четири години раздяла най-накрая Нал вкусваше доволен на слади като в рая. И Дамаянти също изпълни се с сила като земя, след суша жадуван дъжд попила. Мъжа си щом намери, умората й мина и весела за свети подобно месечина. Песен 25. -та. Тържество в Видарба. Ритопарна получава от Нал изкуството да кара коне и си заминава за Айотхя. Брихадашва каза. След тази нощ, която бе по-незабравима, дори от първа брачна, застанаха пред Бима. Смирено коленичи цар Нал пред своя тъст. В поклон и Дамаянти прекърши тънък кръст. Ликуваше цар Бима и като син почете Нишацкия владетел, най-славен от мъжете. Ищерка си похвали за и вярност. Цар Нал според закона отвърна с благодарност отвън е чаха песни. Народът бе узнал и тичаше на гъсти тълпи да види нал. Зарадваният бима града свенци накити. И улиците бяха като за цари змити. Цветя навред валяха над божите отари, над хижи и палати, над млади и над стари. Научи ритопарна за своя кочияшин. Зарадван го потърси, но малко и е оплашен. Запрошка го замоли, но Нал успокои го, че той не се е чувствал дори за миг по тиго. Тъй каза Ритопарна. Нишадецо, Блазети, след дългата раздяла ви избраха боговете. Не съм ли те обидил, когато непознат живееше, о царю, в Кошалския палат? Ако ли без да искам към твоя сан и име тогава съгрешил съм, днес моля те прости ме. Нал каза. С обида ни най-малка не си ме наранил, но даже и да беше аз бих ти я простил. Приятели сме. Нека това да продължава за щастие на моята и твоята държава. От царю Ритопарна, макар и чужденец, при теб живях доволен като в свой дворец. У мен остава още, о най-добър ръджа, ездаческата дарба, която ти дължа. Брихадашва каза. И своето изкуство ни шадецът му даде. го Ритопарна с нужните обряди. В каляската си седна ръката му изкусна поводите опъна и той на път препусна. Тъй царят Ритопарна за своя град замина. Нал също не остана за дълго в град Кундина. Песен 26. Нал спечелва играта срещу пушкара и си възвръща царството. Брихадашва каза. Замина от видарба цар Нал след месец време, сбогувайки се сбима чрез почести големи. От него колесница той взе великолепна и 600 войника. Под тях земята трепна и под 16 слона и 50 жребеца. В нишат пристигна гневен и втурна се в двореца. Яви се при пушкара, коварния си брат, и рече «Да играем!» Отново съм богат. Залагам дамаянти, каляска и коне. Ти царството залагай, което ми отне. Отново ще играем – Решил съм и съм твърд. Откажеш ли, отива един от нас на смърт. Макар, че и по право, не можеш ме прогони, освен ако престъпиш свещените закони. Че царство се възвръща на всякаква цена, така е повелено от стари времена. Решавай незабавно, двобоят или зарат на теб или на мене печалба да докарат. Един ще си постигне целта. Да видим кой игра на зар избирай или стрела за бой. С презрителна усмивка отвърна му пушкара, уверен, че го чака и днес успех при зара. Добре, че си намерил пари да туриш залог, та да няма живот да влачи жалък. Сред твоите богатства, шадецо, живях, отравен всеки дневно, че тя не е сред тях. Но ти си имал грижа и сам ми я докара до мен да седне, както до Индра Бока Псара. Умръзнали ми бяха дребнавите играчи. Самата Дамаянти ще взема днес обаче. И той ще ме зарадва, че чака ми от коле. Подскочи с меча царят, готов да го заколи. С усилие голямо възпря ръката гневна, погледна го с червени очи и тъй му ревна. Млъкни! Ще пееш друго, когато хвърлим зара. И почна се играта на Нал срещу пушкара. И в първите минути Нал удържа победа възвърна своето царство и брата си изгледа. С насмешка. Е, пушкара, аз царството владея. За да Маян ти нещо ще кажеш ли? Към нея. Не смей дори да гледаш. Съдба те чака друга. От днес те зачислявам към нейната прислуга. Не беше победител ти, впрочем и преди. Не ти, а Калиюга тога сме победи. Ние братя сме, а той е зъл демон раздели ни. Зато и не те наказвам, живей до 100 години. Обичал съм те, брате. И днес ти връщам цял и непокътнат твоя наследствен царски дял. И нека не засенчат от днеска, брате Мили, приятелството наше дори и злите сили. Тъй, великодушен, забравяйки обиди, прегърна го по-братски и пусна да си иде. Очаквал гневни думи, а не успокоени. Затрогнат бе пошкара и падна на колени. Даряваш ми живота и даваш ми приют, живей, мой царю, дълго и все бъди прочут. На гости месец време при брата си прекара и после с цяла свита отправи се пушкара. И с цялата си челят към своите места. От радост като слънце ликът му заблестя. Великият и славен владетел на Нишат излезе да обходи възвърнатия град. Където се явеше, е вселяваше отеха. Зарадвани, тълпите приветствия подеха и главният съветник, наведен пред Витяза, от името на всички обета им изказа. Щастливи сме да служим, о слънце на царете, на тебе, както служат на Индра боговете. Песен 27 Пулка от историята на Нал Брихадашва каза Празнуваше народът, а царят престои време с войска голяма тръгна царицата да вземе. Почитаният Бима тържествено изпрати царица Дамаянти от своите палати нишадецът на трона, отново завладян, блаженствуваше както бог Индра в Нандан. В отплата боговете той щедро надари. Когато се завърнеш, и ти така стори. Помни, че всичко стори хазартната полуда, в която Нао изпадна. Но даже и в прокуда. Надежда не загуби, а беше търпелив и ето, че дочака да стане пак щастлив. Освен това, самотен той скиташе в гората, а ти не си самичък, съпруга имаш, братя. Навсякъде край тебе живеят и брамини, пред злото не унивай, а знай, че ще отмине. Житейската превратност не бива да те плаши, а слушай и предавай сказанието наше. За мъдрия владетел и вярната съпруга, душите то предпазва от злия калиуга. И разбери, човече, че няма вечна вещ. Бъди готов, без алчност, да вземеш и дадеш сега като изслуша свещената поема, униние не бива, ни гняв да те обзема. Дори когато страдаш под недобри звезди, стърпение очаквай свой час и победи. Онес, които слушат, или пък те самите поемата разказват, избягват от бедите. Желанията техни съдбата изпълнява. И всеки на земята въздава им прослава. Книга 3, Гейл, 5278. Морално-философски фрагменти за душевното равновесие. И ти каза, какво са греховете, та тях човек пропада, не се укриват в бездна, но водят те към ада. Добрият, ако следва каквото върши злият, характера си губи. Погубва се самият. На времето си, брате, безкрайно бях богат. Не мога да си върна богатството назад, каквото и да сторя, макар че ми се иска. Дали е твоята каста висока или ниска, на власт ли си, о, брате, или подвластен ти си напълно от съдбата, животът ти зависи. Когато си достигнал до някое стъпало, не дей да му отдаваш душата си всецяло. Не са ръцете твои, които движат хода на щастието твое или пък на народа. Мъдрецът проумява. Съдбата всемогъща живота направлява или го преобръща. До тая мисъл, който достигнал е, томува е ясно, че не бива в немилост да тъгува, тъй както и при милост, премного да се радва, защото тя, съдбата, за всичко точи брадва. Зато и съм безразличен към всяко рязко чувство, но от това в душата съвсем не ми е пусто. А зная при опасност какво да правя, брате. Не ме обезумяват житейските обрати. Не се раздира вече сърцето ми от мъка, че трябва да постъпвам по Божия поръка, каквато небесата са предопределили и аз да я променям не съм и дали сили. Животните, които в гората диво вият, подземните, които праста смуцони рият, и черви, и риби, и птици, и влечуги, тревите и горите, и всички живи други. Подвижни твари или растения на корен завършват своя долен живот, минават в горен. Живот. На небесата, когато дойде време, съдбата всемогъща обратно да ги вземе. Не бива да се страда, о, брате мой, а така, когато знаем колко нетрайна бива всяка. Човешка радост, както и всяка наша скръп. Не страдам, а обръщам на всички мъки гръб. Дори и да не мога аз да ги пренебрегна, то мога да откажа под гнета им да легна. Книга първа, Гел 84 За приятелството на царете Вейшам Шампаян каза Синът на Пхарадваджа дойде при цар Друпада, но царят го посрещна с нескривана досада. Браминът се очуди. Не ме ли помниш, царю? Нима е мъртво вече приятелството старо. Друпа да каза. Умът ти, обрамине, не е май съвършен, а липсва му и опит, щом идваш ти при мен. Натрапчиво и думаш, че бил си ми приятел. Ни някой те е викал, ни някой те е пратил. Царете не поддържат приятелство с мъже безвестни като тебе от кол и от въже, лишени от богатство, лишени от сполука. Нима не се досети, че ти не си затука, брамине, остаряхме с теб полека-лека. Приятелството също старее с човека. На времето били сме другари, но защо? Защото бе изгодно за теб и мене то. Другарство вечно няма, то слагат му окови страста и интересът, то зависта го трови. Не дей да дириш в бивши приятелства опора, създай си нова дружба, но с хора, твоя пора. Нима е богаташа другар на сиромаха, героят, на човека, треперещ от оплаха. Не дей да дириш бивше другарство, бивши друже. Едва ли то за нещо сега ще ти послужи. От друга каста ти си, зато и не дей очаква, че почита към тебе ще бъде пак еднаква, тъй както в старо време, когато бяхме равни. Не могат хора славни да бъдат на Другари също както не могат си ти сгладни. Предишното другарство безследно ще пропадне. Не го търси. И жрецът, по-умният, не може с по-прост да другарува, а все жреци са Божи. И войнат еднакво не е другар на воин, а воин с колесница се смята по-достоен. От другите, които сражават се пеша, къде те е повела наивната душа? В палатите да дириш приятеля си стар, не може цар да има приятелство с не цар. Книга 1, Гейл 122. За сложността на законите. Лупи каза: Когато те съгледах, срази ме към Адева. Смили се, момко, хубав, над влюбената дева. Наричам се Лупи. Измъчвана от Бога на любовта, заставам пред Тебе в изнемога и моля те, о сине на кунти, обладай ме. Самотна съм. Отеха в страданието, дай ми. Арджуна каза, не знаеш, о русалко, о хубавица мила, че царствена повеля на мен е отредила. Въздържане за цели 12 години. Закон е той за мене, додето срокът мине. Бих искал да изпълня молбата ти, русалко, но аз не съм излъгвал дори за нещо малко. Така му ли закона да взема да престъпя? Кажи дали ще мога така да сторя скъпа, че тебе да зарадвам, но той да не събаря ни даже да подромва законите на царя. Улупи каза. Потомако на Пандо, и аз, и всички люде отдавна знаем кой си и кой те тук прокуди. Да бъдеш целомъдрен 12 години. Стои брат ти Юдиштира, наказа те, о сине, на Кунти, за това, че си влязал ненадейно при брат и при съпруга, когато те семейно. Били уединени. А бяхте се заклели, че който той извърши изгнаник ще е цели 12 години и те прогони мощта, неумолима на клетви и закони. Но няма да пострада от сливането наше законът, опън дава, това да те не плаши. Защото към закона от памти века спада дългът да се помага на оня, който страда. За помощ аз те моля, самотната русалка, и ти според закона помагаш на страдалка. А даже и до ней да законът да пострада, ще бъдеш пак достоен за прошка и награда, защото ще възвърнеш живота ми, Арджуна, отхвърлена от тебе, смъртта си ще целуна. Целувай и обладавай с нагата обладана от твоята хубост, Момко. Къде ли ще се, Диана? Отблъснеш ли ме? Мъртва простирам се тогава. А знаеш, че законът най-първо повелява човекът да спасява живота на човека. Спаси ме избави ме от явна гибел. Нека. Законът да намери в ръцете ти на мъж закрилника си, както било е неведнъж. Помагал си на скръбни, помагал си на бедни, на всеки, който само печално те погледне. И аз сега прибягвам към твоята защита. Закрилник, мъжествен, стори и мен честита. Вей Паян каза. Аржуна беше трогнат от сълзите и стона. Изпълни молбата, почитайки закона. Книга първа, Гео 206. Разказ за саможертвата. Браминът каза, позор на тоя земен живот. Не ми се свиди. Безсмислен, безполезен и смъки и с обиди. Препълнене. Зависи от другите. Душата безсилна е да бъде възвишена и свята. Не може да се служи на ценностите Божи. Любов, закон и полза. А щом като не може човекът да им служи, откъсва се от тях, което пък се счита нещастие и грях. Беда е да си беден. Но таз беда нараства с растежа постепенен на твоите богатства. Беда е да жадуваш да станеш по-богат, а щом забогатееш, бедата става ад. Ако след и загубиш богатството си, пак нещастен си, че ставаш за втори път бедняк. Смъртта пред мене зее, не виждам средство друго от тук да се измъкнем с децата, о съпруго. Така съм настоявал, дошъл ти бях до гуша с молби да се изселим, но ти не ме послуша. Не щеше да напуснеш баща и майка мили. Къде са те? В земята отдавна са изгнили. Сега заради твоите починали роднини, ще трябва всичко живо в дома ни да загине. Погуби ме, съпруго, но като звяр не мога сега да те оставя понеже бе от Бога. За мен е отредена да бъдеш майка втора, приятел да ми бъдеш и в мъките опора. Ти беше благонравна, децата ми отгледа. Нима, за да избягам сега от людоеда, ще взема да напусна и щерка си невръсна. Дарил съм и живота, нима ще го прекъсна, когато той е залог за мястото ми в рая, макар и да е чудно, мъже такива зная, които по заблуда си мислят, че бащата сина си по-обича, по-малко, дъщерята. За мене тия чувства еднакви са и двете. На тяхната основа крепят се световете. Не мога да пожертвам ни тебе, нито нея. И себе си не мога. Не смятай, че не смея. Да и да приламята и да й кажа, Яш, не ме е страх за мене, а за живота ваш. И вие ще умрете без вашия стопанин в дом, от мъж нехранен, в дом, от мъж небранен. И мен, и моята челят съдбата в примка хвана. Не можем да излезем навънка от капана. А всички да умреме ще бъде най-добре. Та с нас и наща мъка, о Боже, да умре. Жената каза. Защо ревеш, брамине като невеш, когато отдавна си постигнал познанието свято? Умираме. Такива са хорските съдби. За нещо неизбежно защо да се скърби, ти имаш дом, съпруга и син и дъщеря. Към всички ли съдбата била е тъй добра, децата и дома ни ще има кой да гледа. Отивам аз да стана храна на Людоеда. Защото за жените законът вечен е смята, че даже и когато напускаме земята, сме длъжни да направим добро на своя мъж. Приемам да загина, а ти юздите дръж на къшната сполука. Такава смърт ми дава на оня свят блаженство, на тоя свят прослава. Извърших той, което се искаше от мен. Родих момче и щерка. Дългът ми е платен. Самичка на децата не мога аз да дам каквото още трябва. Ти можеш той и сам. Без тебе от живота ще бъдеме сломени. Бедите ще връхлитат дечицата и мене. Вдовица и сирота – не знам дали ще мога след тебе да живея в добродетел строга. Без тебе как ще мога да браня дъщеряни, когато я задират момчета обиграни, когато се домогват към нея цели орди женихи, недостойни за нея, ала горди, тъй както върху мърша събира се орлякът от гладни лешояди, така мъжете чакат, да може да остане съпругата без мъж. И стръвно върху нея се струпват изведнъж. Ще почнат да излагат пред мен съблазни разни ще мога ли да плюя на всичките съблазни? Едничката ни щерка какви беди я чакат, не мога я омъжи без зестра и без накид. Момичето не може отиде под венчило. Момчето ни ще расне, душата си в горчило. От хорските обиди. И как ще се възпита на висша добродетел без бащина защита? Към щерка ни ще плъзнат лъжци и дърмоеди, тъй както долни касти да слушат мъдри веди. Домогват се неспирно. И кой ще ми я брани? Насила ще я грабнат, тъй както ято врани. Задига, без да пита, от жертвените клади приготвеното масло за Божите обряди. От болка, че синът ни по-друг ще от тебе, че щерката ни някой негодник ще обсеби. Безспорно ще загина, съпруже мой, брамине. И всяко от децата без мене ще загине. Тъй както дребни рибки в пресъхваща вода и трима ни без тебе очаквани беда. Зато и не дей се жертва. Това на мен се пада. Без друго за жената най-висшата награда е първа да замине отвъд при боговете, а не да доживява сама при синовете. Живота ще напусна и близките си хора, защото по закона съм длъжна да го сторя. Не зная за жената закон, по-важен друг от тоя. Да огажда всецяло на съпруг – и тая ни повеля по-висша е и строга. От пости, от молитви, от дарове пред Бога. Когато се пожертва законната съпруга, извършва на мъжа си и на рода услуга. От коле и със право от мъдрите се смята, потомството, имота, другарите, жената. При бедствени минути са средство за избава. Мъжът в едно семейство е който продължава. Рода и превъзхожда по своите права останалите. Мъдри светци твърдят това умра ли, ще изпълниш чрез мен дълга си виш и себе си. О, мъжо, с децата ще спасиш. Жена не се убива. В законите нали това е забранено? Над мен ще се смили. Навярно людоедът. И той закона гледа. Зато и съпруже, мене прати при людоеда. Изпитах аз напълно житейските наслади. Света дарих с потомство. Приждат хора млади, започвам да старея. След мен вземи си друга. И твой дълг, върховен чрез новата съпруга. Ще бъде пак изпълнен. Защото за мъжете не е греховно с нова жена да се сберете. Напротив, за жената е грешно, облажени, след първото венчило повторно да се жени. Послушай ме, съпруже, и знай, че ще спечелят чрез моята смърт родът ти и цялата ти челят. Вейшампаян каза. При тия думи двама прегърнаха се с тиха печал и сълзи, едри лицата им измиха. Момичето дотича, сломено от скръбта им. Не дейте плака, мили. Закона всички знаем. Децата за какво са? Законът повелява потомството да носи на своя род избава. От мъки в трудно време. Той време е дошло. Чрез мен се избавете от зиналото зло чудовище. При него без жал ме изпратете. Спасители от Ада наричат синовете, защото те спасяват на тоя свят и оня пред сите си. Това е оказано в закона. Но прадедите също лъмтят да ги дари освен с мъже съдбата и с много дъщери. Аз искам да зарадвам пред сите беловласи, спасявайки сухота живота на баща си. Без него ще загине невръстният ми брат без брат ми кой ще прави свещения обряд. С храна за прадедите. Това ще е обида за тях. И аз самата от скръп ще си отида, останала без майка, без братче и без теб. Чрез мене избави се от оня звяр свиреп, и брат ми ще живее, и майка ми, и ти, и жертвената пища не ще се прекрати. Синът с бащата редом глава е народа, жената е приятел, а щерката – беда. От себе си бедата, от татко, отмахни. Какво са без закрилник самотните жени? Сама ще скитам после нещастна и сирота, а иначе на всички спасила бих живота. Пожертвай ме покорно. Това за нас самите е нужно за закона, дълга и прадедите. За тебе и за мене дойде разделно време. Все някога небето ще трябва да ни вземе когато тук възливаш вода в свещено обряд, и мен ще ми е благо от нея в свят. Душата ми ще вкусва наистина покой, когато сте спасени, и всеки знае кой. Спасил ви от злото скръпта неотешима, задавила два мина, задавеше и трима. Отворило широко очите си обзето. От болка и от жалост затича се детето. Не дейте плака, мамо и татенце, и како. Откъсна стръг тревичка, в ръце го стисна яко, отивам да убия ламята с тая пика. Ридаеха от мъка и радост най-велика. Книга първа, Гел 145-147. За живота в двореца. Тхъл каза. Не ще ви бъде лесно в палата, о пандави, където ред, и нрави ще давят гордостави. ви. Една година тука ще трябва неознати. Да служите, а знайте, че всякъде разпрати врагът ви са гледвачи. От почести и слава отлъчени, когато безспорно заслужава. Достоинството ви слава и висша царска почет. Ще влизате при царя, когато ви посочат. Вратата или царят ви викне. Милостта му капризна е, на нея не се разчита само. Не само, че не бива да сядате на трона, на ложето на царя в каляската, на слона, но знайте, че в палата да сядате не може на мястото, избрано от другите велможи. Ще можеш да живееш в палатите тогава, когато твоето място не плаши и смущава. Недей съветва царя, когато той не пита, а стой край него мълком с почет и възхита. Недей завързва дружба с жени на царски хора или с мъже, които макар да са при двора. Допускани, но знаеш, че царят ги не тачи. Каквото царят иска извършвай го така, че да може да го види. Макар и дреболия, по-важно е, че ти си го сторил, не уния. Усърдно се прислужва на цар като на Бог. С небрежния служител тиранът е жесток. И много е възможно дори да го погуби. Зато и недей допускани гняв, ни думи груби. На царя се докладват приятни и полезни неща, ала когато полезното излезне горчиво, та едва ли ще може да зарадва властителя, ще трябва все пак да се докладва. При разговори с царят така се разговаря, че всичко да поддържа добрия дух на царя. Служи му, като мислиш, че все не си му мил. Така от царска милост не би се ти лишил. До царя се присяда от дясна или лява страна, че зад гърба му законът повелява. Да бдят въоръжени и сигурни пазачи. Пред царя, то се знае, не може друг да крачи, а камо ли да сяда. При царската беседа, каквото си научил, не дрънкай на съседа, че даже и при прости човеци, той е клюка, а скъпо ще ти струва една сплетня от тук. Не дей да разгласяваш, каквото по погрешка изрекал е монархът. Простъпка също тежка. Е той да се говори кого осъжда царят, че хората стократни бедище му стоварят напразно някой мисли, че ако е герой или пък много умен, ще стане справо той. Любимец на тирана. С постъпки и слова, на властника приятни, постига се това. А щом веднаж достигне тъй трудно достижимо блаженство покрай трона, тежко, ако тежи му. Да бди кое на царя се нрави и не нрави. Дори на ум не бива, о мъдри ми пандави, човек да пожелава на царя да пострада гневът му носи гибел, а милостта – награда. Пред властника не бива човек да цупи усни. Рече ли пък да кихне и въздух да изпусне? Или да си издуха носа, или да плюине, то тихо да го прави, а не с звуци буйни. Когато чуе смешка, не бива с пълни сили, подобно на безумец, да почва да се хили. Такава смелост носи нещастие голямо, защото ще подхрани безмерно гордостта му усмивка нека има, но само от онес, които да показват, че слуша с интерес. Когато те отрупва властителят с разни облаги, не показвай доколкото и те блазни. Когато те лишава, укривай, че си зъл. Тогава да живееш в палата би могъл. И ако ти си мъдър и много учен мъж, но станал си придворен, то с царя тъй се дръж. И с принца, та за всичко и вред да ги ласкаеш, тогава ще блаженстваш, а инак ще се каеш. Когато пък в немилост придворният изпада, не бива да изпълва владетеля с досада, захленчи от да му върнат предишните облаги. Досадници такива не са на царя драги. Умее ли да чака сваленият покорно, отново ще заеме стъпалото по-горно. Придворният и който яде да на царя хляба, не е само в очите, и зад гърба му трябва. Неспирно да го хвали особата на сила да следва твоите цели, не би се съгласила. Помни, че той е пътят, едничкият, чрез който възхвалвайки делата на други, вършим своето, а иначе изгубваш властта си, при това понякога в добавка с умната глава. Не дей съветва царя какво да прави с други придворни, за да стори с това на те послуги. Когато водиш битка с някой вражи войн, следи да не изпъкваш от царя по-достоен единствен оня, който е обоздан и мек, и смята господаря за най-велик човек. И който като сянка навред го придружава, единствен е достоен от цялата държава. В палат да обитава. Когато царят праща. За нещо друг придворен, в минута подходяща. Усърдният дотичва, та него да изпрати. Такъв човек подхожда за царските палати. Когато в студ и жега попладне, през нощта готов си да потеглиш за царските неща. На път и от доволство хвърчиш като крилат, тогава си достоен за царския палат. Забравиш ли съпруга, приятел и познат, тогава си достоен за царския палат. Не се обличай с дрехи, с каквито се облича владетелят. Едва ли затои ще те обича. Не дей ликува гласно пред висшата особа, че може да се будиш по тайната излоба. Съвети давай, Дето не си противоречат. Помни, че са съседи наградата и мечът. Извършвай той, което монархът заповяда, но не за да получиш богатство и награда. Че вземеш ли богатство, ще вземеш и окови, и други мъки, дето са още по-сурови. Вози се постоянно в оная колесница, която си получил от царската десница. От него подарено оръжие и накит носи, и още царски облаги ще те чакат. Готови ли сте вие, че да народ и уначен, да служите година при цар по този начин? Възвърнете ли после земята си, пандави, ще правите тогава каквото ви се нрави. Книга 4, ГЛ 4 Валмики Рамаяна Тулси Дас Море от подвизи на Рама Кратко съдържание Рама се ражда в град, а и от хя като син на цар Дашаратха от жена му Калшаля. В игрите, науките и военните упражнения той превъзхожда братята си, родени от другите жени на владетеля. Един ден при царя пристига светецът Вишвамитра и го моли да пусне в гората младия принц Рама, за да защити отшелниците от демоните, които им пречат на жертвоприношенията. Царят отначало се колебае, но по съвета на придворния жрец разрешава на Рама и на по-малкия му брат Лакшман да отидат при отшелниците. Рама прогонва демоните. Посъветван от Вишвамитра, той се отправя за царството Митила, чийто владетел Джанак устройва състезание с лък. Който успее да опне огромния старинен лък, става съпруг на дъщеря му сита. Никой от стеклите се царе и герои не може дори да повдигне лъка. А Рама го опва толкова, че чак го струшава, така става съпруг на красивата принцеса Сита. Народът на Айотхя посреща радостен и щастлив младоженската двойка. Цар Дашарадха отстъпва пред общото желание и решава да помаже Рама за млад цар. Царският съвет одобрява решението му. Започват приготовленията за церемонията. Боговете обаче не желаят да допуснат възцаряването на Рама. Чрез интригите на една гърбава рубиня, те успяват да подбудят по-младата съпруга на царя – Кайкей, да действува. Кайкей се затваря в дума на гнева и принуждава владетеля да се закълне, че ще изпълни две нейни желания. След като царят се заклева, тя му съобщава исканията си. Първо, вместо рама на престола да бъде поставен нейният син Пхарата. Второ, рама да отида в изгнание за 14 години. Царят не може нито да й откаже, нито да се съгласи. Рама с радост приема изгнанието, за да облегчи баща си. С него заминават съпругата му Сита и брат му Лакшман. Айотхия цар Дашарадха умира от мъка. Бхарата се отказва от майка си и преминава към майката на Рама, Каушаля. Съветниците настояват той да стане цар до връщането на Рама. Бхарата отказва. Заедно с народа, войската и съветниците, той отива в гората и моли Рама да заеме трона. Рама му заповядва да се върне и управлява царството. В харата го замова да му даде сандалите си. Връща се в столицата и поставя сандалите на трона. А самият той става учелник. Рама, Сита и Лакшман заживяват в гората сред мъки, лишения и приключения. Там ги съзира демоницата Шурпанака, сестра на десетоглавия цар на демоните Раван влюбва се в рама и приемайки образ на красавица, му се предлага за жена. Рама я препраща към Лакшман, но и той отблъсква домогванията й. Шурпанака изпада в ярост и възвръща ужасния си демонски лик. Лакшман тогава и отрязва носа и ушите. Шурпанака се обръща за помощ към Равън и той решава да отмъсти за нейното поругаване – Рава ни изпраща при изгнаниците един демон в образа на златен елен. Сита е възхитена от животното и моли Рама да й достави кожата му. Рама поръчва на Лакшман да пази Сита и се втурва да преследва златния елен. Пронизан от стрелата на Рама, еленът започва да зове Лакшман по име. Сита смята, че това е нейният съпруг и праща Лакшман да иде при него. Тогава царят на демоните Раван се втурва, мята я на своята небесна колесница и я понася към остров Ланка, където е неговата крепост. Сита ридае горко. Царят на ястребите Джатайо се опитва да я освободи, но равън му отрязва крилете. Отгоре Сита забелязва стадо Маймуни и им хвърля късове от дрехата си. Когато Рама се връща и не намира Сита, той се обръща към животни и птици, дървета и лиани и ги моли да му кажат къде се е дянала. От царя на ястребите узнава кой е похитил жена му и в коя посока е заминал. Движейки се на юг, двамата братя попадат при царя на маймуните Согрива и неговия съветник Хануман. Согрива им предава част от дрехата на сита и обещава да им помогне, ако те от своя страна му помогнат в борбата му срещу брат му Бали, който го е прогонил от престола. Рама убива Бали и Согрива си възвръща царството. Изчаквайки да мине сезонът на дъждовете, за да потегли с маймунската войска срещу Раван, Рама изпраща Хануман да разузнае противниковата крепост и да донесе вести от Сита. Преодолявайки много препятствия, Хануман успява да проникне в Фланка, острова на демоните, наричани в Поемата Ракшаси. Особено трудно се справя той с демоницата, която погубва всички прелитащи през океана птици, като ги хваща за сенките им върху водата. Птиците не могат да летят без сенки и падат в устата на чудовището. Хануман се смалява колкото комар и така се промъква във вражеската крепост. Съглеждайки храм на Шива, Хануман разбира, че в фланка има поклонник на Рама. Оказва се, че това е самият брат на царя на ракшасите Випхишан благодарение на него Хануман, намира пленената сита и предава вести от Рама. Скоро Хануман бива заловен от хората на Равън и отведен при владетеля. Напразно го убеждава да върне пленницата. Заради дързостта му Раван заповядва да завържат на парцали към опашката на Хануман и да ги подпалят. Стая жива факла Хануман скача от покрив на покрив, и опожарява цялата столица на равън. Узнал за случилото се, Рама дава заповед на маймуните да се подготвят за поход срещу Ланка. Пристигайки с войските си на брега, той замолва океана да го пропусне до острова на демоните. Океанът не отвръща на молбата му и Рама решава да го пресуши с огнената си стрела. Водните животни изпадат в ужас. Тогава океанът се явява в образа на Брамин. И обещава на Рама пълна подкрепа. В града на Ракшасите настъпва паника. Царица Мандодари моли съпруга си да се примири с Рама и му върне похитената сита. Същото прави и брат му Випхишан, за което Раван го изритва безжалостно и той преминава на страната на Рама. Благодарение на чудодейната способност на маймуните Нал и Нил Рама, построява мост през океана и войската му от маймуни. И мечки слиза на брега на Ланка. Царица Мандодари отново моли мъжа си да прекрати враждата с Рама, който не е обикновен смъртен. Демонският владетел обаче слуша само ласкателните речи на своите съветници и гордостта му нараства до там, че вечерта урежда пир в двора на палатите си. С една стрела Рама свалят десетте му корони и обеците на жена му. Въпреки настъпилия смут, гордостта на Равън не е сломена по съвета на могъщия мечи, цар Джамбаван Рама изпраща парламентьор при царя на Ракшасите. Пратеникът Ангат и владетелят Раван се спречкват остро и мисията пропада. Битката става неизбежна. В нея вземат участие милиони мечки и маймуни на страната на Рама и милиони демони на страната на Раван. Синът на Раван, Меганат, ранява смъртоносно брата на Рама Лакшман. Хануман заминава за Хималаите да търси лековита билка. Ръвън чрез подвластни магиосници се стреми да му попречи. Но накрая Хануман успява да пристигне на време, понесъл цялата планина, за да не се бави да търси самата билка. Като вижда, че губи битката, десетоглавият Раван се обръща за помощ към брат си Кумбакаран. Той е негов брат и яде толкова много, че има опасност да погълне целия свят затова боговете му дали дар да спи по половин година. Раван го събужда и изхранва. От ръцете на великана загиват безчет маймуни и мечки. Става нужда Рама сам да излезе на двобой с него и да го погуби. Отново влиза в боя синът на Раван Меганат. Чрез магия неговите стрели се превръщат на змии и оплитат Рама в смъртна примка обаче изтребителят на змиите Гаруда долита и освобождава рама от възела. Меганат се оттегля в скрита пещера да извърши жертвоприношение, та да стане непобедим. Маймуните пристигат на време и прекратяват обреда му. Лакшман го погубва и оставя трупа му пред вратите на ланка за страх и полука на демоните. На бойното поле излиза самият ръвън. Лакшман и Хануман не могат да му противостоят и трябва да ги замести Рама. Отсича десетте глави и двадесетте ръце на демонския цар, но те порастват отново. Най-сетне той успява да улучи едновременно ръцете, главите и пъпа на Раван, в който се пази течността, даряваща му безсмъртие. Царят на демоните и на мрака загива. Брат му Випхишан, Извършва погребалния обред и поема управлението на царството. Рама заповядва да доведат при него пленената сита. За изпитание на нейната чест разпалват огромна клада. Сита влиза в пламъците. Изгаря само нейният призрак, който е бил притежаван от ръвън, а истинската сита излиза невредима. Явяват се троицата върховни божества Брама, Индра и Шива, които пеят славословия на Рама по негова заповед Индра възкресява загиналите маймуни. Рама ги награждава и пуска да си вървят. Самият той със съпругата си Сита, Слакшман, Хануман, Випхишан, Сугрива и най-добрите войни се отправя на небесна колесница към град Айотхя. Столицата ликува. Рама се възкачва на престола. Страната заживява в щастие и благополучие. Сите ражда двама сина, а те от своя страна синове и внуци. Мъдреци и светци посещават Рама и му пеят възхвали. Рама получава братята си и народа, тълкувайки им понятията човек, душа, знание, благодат. Епопеята е разделена на седем книги. Тук превеждаме изцяло книга 6, която в оригинала носи заглавия Ланка. Делението на песни е от нас обяснение на думи и понятия се дава в края на книгата по азбучен ред едновременно за двете поеми. Книга 6. Битката в Ланка. Песен 1. Рама построява мост и преминава с войските си през океана. Шлока. Пред Рама, господаря. Смирено коленича, комуто равен няма и който не прилича. На други господари, освен на Бога Шива света успокоява и като лъв убива. На дните слона бесен. Над всички йоги йога на знанието рудник. Почитам рама, Бога. На другите безсмъртни, живеещи в небето, врага на земни страсти, стоящ над битието, сразител на злините, родител на доброто. Покланям се на рама, почитам божеството, единствено достойно за праведни брамини почитам тоя облак, когато гняв премине по неговото чело. Почитам тая кротост в очите му, подобни на листчета от лотос. Седефено сия е осанката му Божа. Не носи друга дреха, а само лъвска кожа. И тая кожа наки суетен, некрасия, освен на место пояс препасаната змия и знаците свещени на ганг и на луната, изписани на нея. Почитам планината. От доблести на Рама. Сразил злодей и сума, дарява радост, както дървото кълпадрума. И всяка добродетел от него се начева. Сполучи да убие дори и Камадева, грейнаха светците от радост озарени. Покланям се да прати спасение на мене. Доха. Сърце, почитай, Рама дълномерец, че бръкнели в колчан, стрела да вземе година, ден и миг, само стрелите а страшен лък му е самото време. Суратха. Събра край океана Рама своите. Придворни им каза, много стана, откак сме спрели тука. Мост постройте. Войската ни да мине океана. Тогава Джамбаван изрече своето. Похвално слово, срещнато с ухота. О, Рама, твоето име мост е който прехвърля океана на живота. Чопай! А този воден океан е плитък. После Ханоман добави – огнената сила. Нарама бе го пресушила, а лъжените на вразите. Ридаха много, та от скръп пролени и оплаха. С вода отново го наляха. Зато и солен е океанът. Зато и вълните му се кланят на тебе, господарю Рама. Бойците слушаха с голяма наслада, той е образ дивен. В душите им направо вливан а Джамбаван повика двете. Маймуни Нал и Нил носете в сърцата си лика на рама, а тежки камъни на рамо, скали, дървета и гради, че трябва да се изгради през океана мост, а вам не ще е трудно, то не вям. Легенда думат стари люде, че вие били сте много луди деца и щото ви попадне, дори предметите обрядни за единството на доброто и злото. Доха които слушат мъдрите беседи. Изправедниците дружат в праяга, потапят се на любовта в потока и вкусват плодовете и веднага. Чопай! Веднага чапла търкокрака. На лебед става. Също всяка отрезгавела врана тука. Започва сладостно да гука. Не бива никой на това. Да се очудва. Не мълва, а пример очевиден скрит е в общуването с добрите. Отшелниците най-велики, като агъстя и Валмики ведно с премъдрия нарада. Доставили са ни наслада да ни разкажат, че каквото. Достигнали са обществото от люде честни и добри. Могло е да им го дари от всички твари земноводни, от всички твари небосводни, в света подземен или горен, подвижни или пък на корен, ако ли някой притежава богатство, мъдрост или слава, дължи ги, слушайте и трите. На дружбата си с добрите. Не може друго го доведе. До там. Това самите веди го казват, а и сам светът. Не знае по-различен път. Без дружбата с добрите няма. Познание. А пък без рама не ще успеят да открият. Добрият кой е кой е злият другарството с добрите бърже. Цъфти и плод, цветът му върже. Цветът е следваният път, а съвършенството – плодът. Излият щом се събере. С добри, потегля на добре. Така желязото на злато. Преобразява се, когато докосне камъка параса. Обратно, своята украса от добродетел съхранява. Почтеният дори тогава, когато жребият го тласне. В среда от люде най-опасни – тъй както змията си пази. В главата скъпите Мази. Когато брама Бог и Вишно. И Шива мъчат се излишно ведно с великите поети. И пак остават невъзпети добрите както подобава. За мене пък какво остава? Нима ще смогна да опиша. Достойните за участ виша. Търговецът на Зеленчук. По бисерите е наук. Доха покланям се в нозете на добрите, добри към неприятел и към брат. Еднакво, както цветето еднакво. На двете ноздри дава аромат. Приятели на всички живи твари, смирено кланям се на вас, добрите, и моля се като детенце чисто. С любов към рама да ме надарите. Чопай! Но и на злите също правя. Поклон! Сега ще ви разправя каква е тяхната природа. Не стават зли за изгода, а просто ако се навреди. На близки или на съседи, това ги радва без причина. Така добрата месечина. Я скрива злият демон Раху. Приличат на Сахасрабахо. Хилядоракия, когато рекат да спъват дело свято. Тълпата им хилядоока. Следи на другите порока. С души мухи разнасят гадост по маслото на чужда радост. Язвителни като огньове. Гневът им змия ще отрови. И както богът Кубер властва. Над най-големите богатства, така озлите е хазната. На греховете по земята. Ах, лошите са той, което. В небето е звездата кето. Кръжат доброто да закрият. То по-добре ще бъде злият. От сън да се не вдига заран, тъй както прави кумбакаран. Не би им даже дожаляло да жертват собственото тяло, ако ли мъртво би могло, на другите да стори зло. Така градушката в полето. Погубва хляба, след което се разтопява без следа. Покланям се на злите, да, че имат както шеша. Змеят, оста хиляда и умеят да кажат всеки недостатък. В просторен разказ или в кратък. Покланям се на тез, които. Като митическия приту с 10 000 уши са чули кой къде греши. Покланям им се, че приличат на Индра. Тъй ги радва бичат от мълни, слова жестоки и също са хилядооки подобно Индра, като гледат. Пороци има ли съседът? Доха. Ръцете си към лошите въздигам. И кланям се, задето ги изгаря отвътре огън, щом дочуят нещо. Добро за своя враг и за другаря. Чопай! поклони правил съм на злите, но те не смогваха самите към мене да се отнесат, освен с лошо и гласът ми секваше, макар похвали. Към тях да думаше, едва ли ще се отучи лешояда, да ръфа мършата с наслада, макар с и мляко хранен. От мъдър и добър стопанин, поклон на злите и добрите, еднакво мъчат ни едните и другите, дебрите в мъка. Ни потопяват при разлъка, а лошите и многогрешни. Човека мъчат, щом ги срещне. Пиявица и лотос в блато. Така съседствуват, когато цветът божествено мирише, а другото е нещо нише. Живот даруваща Амрита, от боговете само пита и редом, гибел на Ракия. Така добрия син излия в един и същи дом растът. Море бездънно е светът. Прославят се добрите хора расте на лошите позора. Добрият е като амрита, като налята лунна пита, като реката ганг, измива. От грях снегата ни щастлива, а злият е като отрова, като пожар за оногова, чиято къща е от слама. И кладенец наблизо няма, като реката Карманаша, измиваща снегата наша, от всичките добри дела, и злите знаят, що е зла постъпка и добра коя е, тъй както и добрият знае, но всеки избора си прави, според наклонности и нрави. Добър да бъде или зъл. Да стане друг, не би могъл. Доха. Добрият с добротата се прочува, намира злият в злобата прослава. Амритата с безсмъртие се слави, отровата, че бърже умъртвява. Чопай. Избират лошите порока избират нравственост висока добрите. Той са океани. Бездънни. За да ги обхване умът ни от тук нататък. Да пъди злото без остатък, преумножавайки доброто, за тях разказвам тук. Едното и другото създал е Бог. А добродетел и порок били са после назовани. С имената си впурани и веди, но и те ни учат, че в този свят, роден от Брама, добро и зло, отделно няма, а шестват слети или редом. По смисъл Божий и неведом. Любов, омраза, ден и нощ. Красив и грозен, мил и лош. Висока каста, каста ниска. Един потиснат, друг потиска. Небесен жител, жител земен. Богат и просяк, бог и демон. Амрита, спиртно питие. Божествен дух и битие. Лакшми, и вещица у Бога. Реката Ганг, река на Бога и редом с нея Кърманаша. Оттада влачи торна каша. Съседства сухата пустиня. С река обилна бистросиня. Браминат с милосърдни нрави. Съсете на колач на крави. Небето Сада са съседи. Премъдрите свещени веди от тая смесица велика. За наша сладост отделиха и са написали с перо. Кое е зло, кое е добро. Доха. Творецът мъдро ни е предоставил. Сами доброто да открием ние. Тъй лебедът от смес вода и мляко отделя млякото да го изпие. Чопай. Добро от зло делим когато. Дарило ни е пребогато с висше знание небето. Но времето и битието, а с тях и кармата и нравът. Способни са да ни отправят. По лоши пътища, дори. Когато инак сме добри, ала поклонникът на вишно поправя своето зло предишно, отдавайки на вишно почет. Дори за пример ще го сочат, така понякога излият. Добро извършва, щом самият в среда от честни люде влезне, но все не може да изчезне напълно злата му природа. Ако ли злият за изгода се прави на светец, успява. До време да постигне слава, почитат го като комир. Но иде да време най-подир, когато сметката му крива пред всички явно се разкрива. И свършва неговото време. Като нараван и калнеми. Добрият даже в уродлива. Снега духа си да увива. Все пак почита го светът. Например Хануман, синът. На вятъра се е родил. В маймунски образ, но е мил. Искъп на всички. И водачът. На мечките така го тачат навред, макар че е с космата снага. Светът е прав да смята, тъй както и самите веди, че дружбата с злите вреди. Но блазето мува, с добрите, който другарува. Зефир полъхне, та пресели. Пръха в небесните предели, но после той прах се сляга. В блатата долу и веднага превръща се на проста кал. Така, например, папагал, отгледан в дом, с почтени нрави, към рама Слава ще отправи, додето от друг ще сквернослови, да гостите да изпотрови. Димът почерня нашите стрехи, почерня белите ни дрехи, но става той и намастило, което е изобразило легенди дивни и порани. Димът и вятърът, събрани с вода и огън в небесата, на облак стават, който мята връз нас живителната мрежа, на хладината и валежа. Доха дали в добро съседство или в лошо били са разположени звездите. При раждането ви от той зависи. За радост или скръп ще се родите. Луната има светла половина, но има тя и тъмна половина. Расте ли светлата, светът я хвали. Расте ли тъмната, светът проклина. В живота всичко, дето е подвижно. Или пък неподвижно, върху корен, е въплъщение на рама. Ничком. Пред всички твари кланям се покорен. Покланям се на богове и хора, на змии, демони и таласами, на праотци и птици, осенете. С милост тялото ми и духа ми, из книга първа, за познанието и вярата. Чопай! О, врано, веди и порани! И мъдреци богоизбрани твърдят, че знанието може. В делата хорски, а и Божи да вниква да ги обяснява. А ти до тук въздаде слава на вярата на него, не. Кажи ми, има ли поне различие? Оптицо стара, между познание и вяра. Така помолен от Гаруда, мъдрецът гарван с възбуда ораторска го поизгледа. И почна своята беседа. Озмийски враго, чуй какво. Ще ти река, по същество, съвсем не са различни двете. Светилникът на умовете и вярата са той, което над скверността на битието издига нашите очи. Но мъдрият ще различи, че те не са един и същ. Предмет. Не. Разумът е мъж. Мъжът кипи от мъжка сила. А пък жената, инак мила, не може с мощности телесни, нито са с умствени да блесне. Доха. Мъжът, надмогнал духом своите страсти, жена си лесно да напусне може обратно, сладострастникът навеки. Ще бъде роб на сласното и ложе. Могъщо властва женската магия. Над силните мъже и ги надвива. Дори сърцето на отшелник трепва, смотено от пастирката красива. Чопай! Не са това пристрастни думи. Не тегне той грях върху ми, а само казвам мъдреците. Какво говорят за жените? Ни хула е това, ни слава. Но чуй сега, не съблазнява жена с чарове жената, а вярата и суетата. Известно е, че са жени. С обич рама осени. Едната – вярата. И тя е. Съпруга негова. А знае. Светът какво е суетата. Танцорка дето само мята. Снагата си макар и кръшна, но тя не носи радост къшна. Жена си рама предпочита, а другата му е сърдита, но зло не може да направи. На вярата, чието нрави. За пример, от света се сочат. И в нея всяват страхопочит. В чиято гръд живее вяра, от нея смъква се товара. Огромен, който върху нас. Пласти с необорима власт. Иллюзията на живота. Зато и аскетите с охота лишенията си търпят, че те към вярата са път. Доха. Не може лесно да се разгадае загадката на тия две жени. Комуто тайната открия рама, дори на сън не ще се съблазни, между познание и вяра още. Едно различие са ни открили, премъдрите мъже. С любов към рама пулката му пак ще те окрили. Чопай! Сега и моята притча. В достъпна форма тя изрича същественото, а изцяло. Не е възможно поначало. И тъй захващам както мога душата, той е част от Бога. Безсмъртна, чиста по природа. Блаженство не върху изгода, а най-възвишено. Но ето, че в примката на битието я хванали като маймуна. Върти под примката му цуна, а ловците не я свалят. Така подскача папагалът под мрежата, за да избяга, с което само я затяга. В душата се завърза възел безсмислен е, но го е вързал с яки пръсти интересът. На празно ведите се месят и сочат пътищата бърже. Да може той да се развърже. Не се развързва, а се свива. Все повече от всяка жива душа тос възел от заблуди. И как безпомощните люди развързали го биха, как, когато той се губи в мрак, та те не го и виждат даже. Но ако Господ ни окаже нататък някаква пътека, ще попросветне пред човека. Светата вяра, то е крава. В сърцата ни тя обитава по повеление Всевишно. На повелителя ни вишно. Молитви, бдения, това. За кравата ни е трева. Излиза кравата на паша. И ето, че тревата наша с мляко боските налива, за да накърми тя щастлива теленцето си. Любовта. Сега ще бъде грехота да спира тая благодат. Въздържането й е ад, а към ведрото с надежда, като към райски кът поглежда. Сърцето нейно е пастират, безмълвно с него се разбират. Съдината с течност блага, на огъня пастират слага, но огън с пламъци смирени. Полека млякото се пени. Безстрастието го сварява. Блаженството го изтодява с прохладен полъх, а под кваса. От твърдост прави го да втаса за биене, да стане гъсто. Тогава удрят го чевръсто, додето най-отгоре бливне. Пречисто масло, в капки дивни, блестящи с бисерно златисти. Оттенъци като манисти. Доха. В огъня на йогата го сипват, където доизгаря гордостта. И охладено от ума накрая. Излиза маслото на мисълта. Светилникът на знанието с него. Догоре пълнят, след което той, светилника се слага нависоко, на високо. На свещника душевния покой. От трите състояния човешки. Забрава, бодрост, сън, това са те и от четвъртото, другарство с Бога, фитил за тая лампа се плете. Запалват я и в пламъците нейни. Изгарят като нощни пеперуди. Суетност, себелюбие и гордост. И всички други пърхащи заблуди. Чопай! Тамата бърже се разпада. Сия е нашата лампада и ето, Цялата вселена, от блясъка и озарена, разкрива се тогава пред нас. Съзнанието казва: Аз, да, аз съм всичкото и всемира. Безкраен, който не умира. Невежеството, мрак дълбок. Изчезва и се слива Бог с душата на човека. Няма. Различия. Едно са брама, светът и нашите души. Не може да ги съкруши ни заблуждение, ни тлен. Умът ни вече просветлен, се връща в жилището свое. В гърдите на човека то е, стопява мрака му тогава. И възелът се разкопчава. Добиеш ли такава сила, душата ти се е спасила и необвързана ще може. Да се равни с душите Божи. Но всичкото и за да не стане, поставя пречки, непрестанни и най-коварни суетата. Да съблазни душата свята и разума да изкоси. Създъхлам падата гаси но ако мъдър е мъжът, не могат да го задържат сред пъти му богатства разни, ни хитро слово ще го блазни. Към тях той даже не поглежда. Тогава цялата надежда възлагат на чувствеността, защото знае се, че тя е входна порта към сърцето, където слабо е резето. Стоят зад нея богове. И що му сетят да снове наблизо вятърат на секса, отварят мигом, Зерна штрек са вратата тъй, че стръпки бурни. Тайфунът вътре да се втурне, а чувственият вятър щом. В мъжа проникне като в дом, угасва разумът лампада, думът отново в мрак пропада. И примката в душата свита, не само, че не се разплита, а посестяга от това. Самите наши божества са корисни и сладострастни. И те желаят да угасне у нас изкрицата от разум зато е нужно да опазим. Светилника си, че едва ли. Ще има кой да го запали, ако веднъж го изтървем. Да ни погуби в мрак съвсем. Доха. Тогава пак от мъки и стерзани ще се премятат нашите души и на магията на битието. Оковите не могат разруши. Познанието трудно се постига. С прегради заслоняват го отвред. Не го оставят даже да дълбае. В душите бавно като короет. Чопай. Познанието той е сабя, но мъчно мога да я сграбя и развъртя в десница мъжка, защото, братко, няма дръжка. Комуто отдаде се мечът, не могат да му се изпречат ни бог, ни демон, все победи. Ще жене. Но премъдри веди, а и пурани казват Братко, доколкото и се случва рядко а вярата на всички дава. Спасение. Дори тогава, когато те не са вървели, към него, а към грешни цели, погледнеш, че ги е спасила. Накрая тя макар на сила. Водата без земя не може, ни в езеро да се уложи, ни да достигне до морето. Така чрез вярата сърцето. Покой на мира и опора. Достъпна е за всички хора, а знанието – за избрани тъй както всяка твар се храни. И вътре огън преварява. Храната, вярата такава приятна топлота разлива. В душата задеща слива. Из книга седма.